14 глава. Нью-Йорк, 6 март 1997 година. 6.45 часа. Джак натисна педалите и успя да хване зеленото на светофара между 1 авеню и 30-та улица. След това вече беше лесно, летя по инерция чак до сградата на съдебна медицина, направи рискован завой в алеята, водеща към товарната рампа и натисна спирачките едва на няколко метра от моргата. Секунди по-късно заключи велосипеда с верига и закрачи към канцеларията на нощния медицински следовател Джани Джегър. Продължаваше да е възбуден от откритието, че удавникът е Карло Франкони. Спа лошо, събуди се далеч преди разсъмване и веднага позвани на Джанис. С цената на известни усилия успя да я убеди да изиска копия от болничния картон на Франкони, който, според предварителните и проучвания, бил лекуван в Манхатънската болница Дженерал. Отделно я принуди да вземе от бюрото на Барт Арнолд телефоните на всички европейски организации за доставка на човешки органи. Започна да ги върти още в 3 сутринта, поради часовата разлика. Най-голям интерес прояви към фондация Евротрансплант с седалище в Холандия. Но оттам го увериха, че през последните месеци не са имали чернодробен реципиент на име Карло Франкони и той продължи нататък. Разполагаше с номерата на организации от много страни – Франция, Англия, Италия, Швеция, Унгария и Испания. В нито една от тях не беше чували за Карло Франкони. На всичкото отгоре хората, с които разговаря, бяха единодушни, че чужденец трудно ще получи черен дроб от местен донор, тъй като във всяка от страните имат дълги списъци на чакащи за трансплантация пациенти. Дремнал съвсем малко, Джак беше събуден от собственото си любопитство. Реши да тръгне за моргата рано и да провери на място информацията, събрана от Джанис. Господи, ти наистина не мирясваш? Отбеляза появата му колежката. Съдебната медицина се превръща в удоволствие именно от такива случаи, отвърна жизнерадостно Джак. Какво направи с Манхатън Дженерал? Получих един куп материали. Господин Франкони им е бил редовен клиент, постъпвал е за лечение главно на две заболявания – хепатит и цироза. Аха, кимна Джак. Кога за последен път е бил там? Преди 2 месеца, отвърна Джанис. Но не за трансплантация. По принцип подобен вариант е бил обсъжден, но ако се е подложил на операция, това не е станало там. С тези думи жената измъкна една обемиста папка от бюрото си и я подаде на Джак. Той я тикна под мишницата си и с усмивка подхвърли. Май ме чака доста четене, а? Ще откриеш, че доста неща се повтарят, охлади ентусиазма му Джанис. А как стои въпросът с лекуващия лекар? Попита Джак. Има ли е такъв, или се е оставил в ръцете на кого да е? Със състоянието му се е занимавал външен лекар, отвърна Джанис. Доктор Дания Левиц, чиято частна клиника се намира на 5 авеню, между 64-та и 65-та улица. Телефонът му е записан на корицата на папката, която държиш в ръцете си. На това му се вика ефикасност, погледна я с уважение Джак. Правя, каквото мога, скромно отвърна жената. Открили нещо с европейските донорски организации? Нищичко. Въздъхна Джак. Ще те помоля да предадеш на Барт, че искам да говоря с него веднага след като се появи. Налага се да преровим основно вътрешните донорски организации на щатите. Добре, кимна Джанис. Ако не го видя до края на дежурството си, ще му оставя бележка. Джак тръгна към залата за идентификация и започна да си подсвирква. До обонянието му достигна ароматът на прясно сварено кафе, представата за първата сутрешна чаша го изпълни с нетърпеливо очакване. Но когато влезе в помещението разбра, че се е появил прекалено рано. Вини Амендола току-що се бе заловил с зареждането на машината. Побързай с това кафе, намръщи се той и тръсна тежката папка върху металната маса. Случаят е спешен. Вини се въздържа от коментар, нещо твърде нехарактерно за него. Още ли си в лошо настроение? Вдигна глава Джак. Вини продължаваше да мълчи, но Джак вече го беше забравил. Вниманието му беше привлечено от едно заглавие на първа страница на сутрешния вестник. Откриха тялото на Франкони. Отдолу, с подребен шрифт, беше добавено, трупът на Франкони чака 24 часа, преди да бъде идентифициран от патолозите. Джак разтвори вестника и се задълбочи в репортажа. Тонът му беше ироничен, както винаги. От него читателят можеше да заключи, че в съдебна медицина работят куп смотаняци.
Репортерът е разполагал с достатъчно информация, за да публикува подобен материал, но интересното е друго, рече си Джак. Никъде не е отбелязано, че трупът е пристигнал за аутопсия без глава и китки, нарочно отстранени, за да се затрудни следствието. Не се споменаваше и за огнестрелните рани в горния десен квадрант. Вини приключи с зареждането на машината и се изправи до бюрото, нетърпеливо пристъпвайки от крак на крак. «Имаш ли нещо против да ми върнеш вестника?» попита той, когато Джак най-сетне вдигна глава. «Видя ли това?» попита Джак и потупа първа страница. «Видял съм го». Джак потисна желанието си да коригира неправилния в граматическо отношение отговор и попита. «Изненадан ли си? Искам да кажа, вчера минали ти през ума, че аутопсираме именно Франкони?» «Не. Откъде на къде?» «Просто питам». «Нищо подобно не ми е минало. Отсече Вини. А сега ми дай вестника. Защо не свикнеш да си купуваш, вместо да четеш моя?» Джак се изправи, бутна вестника по посока на помощника си и награби обемистата папка на Джанис. «Напоследък нещо хич те няма», подхвърли той. «Може би трябва да ти дадем малко отпуска. Съвсем си заприличал на стар Мърморко». «По-добре Мърморко, отколкото скрънза, който се стиска за един вестник». Отсече Вини и започна да подрежда разбърканите от Джак страници. Джак пристъпи към машината и напълни чашата си догоре с ароматно кафе. Занесе я на бюрото, отпи една глътка и се зарови в многобройните болнични документи на Франкони. Искаше да придобие обща представа за здравословното му състояние и по тази причина потърси медицинските заключения при изписване. Джанис се оказа права. Пациентът е постъпвал за болнично лечение на чернодробни усложнения, предизвикани от хепатит, с който се е заразил в Неапол, Италия. Появи се Лори. Зърнала Джак зад бюрото, тя дори забрави да съблече палтото си и го попита чул е новината. Той отвърна утвърдително и посочи вестника в ръцете на Вини. «Ти ли свърши тази работа?» Попита тя и започна да сваля палтото си. «Какво имаш предвид?» «Ти ли подхвърли на медиите информацията, че удавникът и Франкони са едно и също лице?» «Нима допускаш подобно нещо?» Изненадано се усмихна Джак. «Защо бих го направил?» «Не знам, снощи беше много възбуден», отвърна Лори. «Не исках да те обиждам, но съм изненадана, че новината се разпространи толкова бързо». «Аз също съм изненадан», рече Джак. «Може би Лу е свършил тая работа». «Наистина ли си изненадан?» «Какво искаш да кажеш?» Обидено я погледна Джак. «Миналата година именно ти направи информацията за чумата обществено достояние. Тогава беше друго». Повиши тон Джак. «Трябваше да се спасяват хора». «Добре де, не се ядосвай», кимна примирително Лори. «Какви случаи имаме за днес?» «Още не съм погледнал», призна Джак. «Но купчината папки е сравнително малка, затова имам една молба. Днес да ме освободиш от аутопсии. Пиши го книжен ден, който всъщност ще бъде ден на проучвания». Лори се наведе и преброи папките. «Само 10 случая, няма проблем», кимна тя. «Самата аз мисля да направя само една, а след това ще се опитам да разбера как тялото на Франкони е напуснало това заведение. Колкото повече мисля по този въпрос, толкова по-силно става убеждението ми, че това е било вътрешна работа». Зад гърба им се разнесе странен шум, последван от звучна ругатня. Обърнаха се и видяха, че Вини е скочил на крака, а кафето му се беше разляло по масата и панталоните му. «Внимавай с това момче», рече Джак. «Пак е в отвратително настроение». «Добре ли си, Вини?» подвикна Лори. «Добре съм», отвърна младежът и сковано се насочи към машината за кафе, където стояха и салфетките. «Нещо съм объркан», промърмори Джак и погледна към Лори. «Защо имам чувството, че появата на Франконите интересува повече от изчезването му?» «Това е така поради откритията ти по време на аутопсията», рече Лори. «Отначало бях убедена, че някой е отмъкнал трупа от чиста злоба, просто да го лиши от достойно погребение. Но сега мисля, че това е направено, за да бъде унищожен черният му дроб. Шантава работа. Мислех, че разкриването на загадката по изчезването е предизвикателство към умствените ни способности и нищо повече. Но сега съм убедена, че сторим ли това, ще открием и извършителя. Започвам да разбирам какво е имал предвид Лу, когато спомена за невероятните ти асоциативни способности», кимна с уважение Джак.
След изчезването на Франкони аз лично поддържах становището, че въпросът защо е много по-важен от въпроса как. Но ти направи връзката между тях. Точно така, кимна Лори. Въпросът как ще ни накара да се запитаме кой е извършителят, а когато го открием, той ще даде отговор на въпроса защо. Мислиш, че е забъркан служител на центъра, така ли? Страхувам се, че е точно така, кимна Лори. Не виждам как другоя, че би могъл да изчезне трупът. След разговора с Зигфрид, мозъкът на Реймонд най-сетне отстъпи пред химическите съединения, съдържащи се в двете хапчета приспивателно. Сънят му през останалата част от нощта беше дълбок и непробуден. Усети се едва когато Дарлин дръпна завесите и слънчевите лъчи нахлуха в стаята. Часът беше 8 сутринта и младата жена изпълняваше молбата му да го събуди. По-добре ли си, скъпи? Попита тя и оправи смачканата му възглавница. Да, изграчи Реймонд, въпреки че беше доста замаян от приспивателните. Направила съм ти любимата закуска, рече Дарлин, взе малкия плетен поднос от бюрото и внимателно го постави в скута на Реймонд. Очите му пробягаха по подноса. Прясно изстискан портокалов сок, две ивици бекон с яйце, препечена филийка и чаша кафе. До всичко това беше поставен сгънат на две сутрешен вестник. Какво ще кажеш? Гордо се усмихна Дарлин. Прекрасно, кимна Реймонд, протегна шия и я целуна по бузата. Извикай ме когато свършиш кафето, рече тя и се отправи към вратата. Веднага ще ти донеса още. Реймонд намаза препечената филийка с масло и с детинско удоволствие отпи от портокаловия сок. За него ароматът на бекон с яйца беше най-хубавата сутрешна миризма. Отхапа един залък и разтвори вестника. Ахна, част от храната попадна в дихателната му тръба и го принуди да се закашля. Плетеният поднос с трясък се преобърна на пода. Дарлин се появи тичешком, видя какво е станало и безпомощно закърши ръце. Реймонд продължаваше да кашля, лицето му стана доматено червено. Вода. Изстена между два пристъпа той. Дарлин се стрелна към банята и се върна с чаша вода. Той успя да отпие една глътка. Беконът с яйце, който беше лапнал, лежеше на стройна купчина върху завивката. Добре ли си? Попита Дарлин. Да викам ли бърза помощ? Задавих се, изграчи Реймонд и докосна Адамовата си ябълка. 5 минути по-късно състоянието му беше относително стабилизирано. Гърлото му пареше, а гласът му стана прекалено дрезгав. Видя ли вестника? Попита той. Младата жена поклати глава и той побърза да го разгърне върху леглото. О, Боже! Простена Дарлин. О, Боже я! Иронично натърти той. Няма ли пак да ме попиташ защо се безпокоя за Франкони? Ръката му яростно смачка вестника. Какво ще правиш сега? Попита Дарлин. Предполагам, че ще се срещна с Вини Доминик, въздъхна Реймонд. Нали той беше този, който ме уверяваше, че трупът е изчезнал завинаги? Телефонният звън го накара да подскочи. Да се обадя ли? Попита Дарлин. Реймонд кимна с глава, нямаше представа кой може да го търси толкова рано. Младата жена вдигна слушалката, послуша известно време, после каза едно почакайте и сложи длан върху мембраната. Доктор Уолтър Андерсън, обяви с усмивка тя. Взел е решение да се включи в програмата. Реймонд шумно изпусна въздуха от гърдите си. До този момент изобщо не осъзнаваше, че е затаил дъх. Кажи му, че сме много доволни от решението, но аз ще му се обадя по-късно, разпореди се той. Дарлин изпълни заповедта и бавно остави слушалката. Една добра новина, все пак, отбеляза тя. Реймонд разтърка челото си. Защо всичко не върви толкова гладко, колкото бизнесът? Простена той. Телефонът отново иззвъня и Дарлин вдигна слушалката. Усмивката й бързо помръкна. Отново сложи длан върху мембраната и съобщи, че се обажда Тейлър Кабот. Реймонд с усилие преглътна. Раздразненото му гърло беше пресъхнало. Отпи от чашата с вода и пое слушалката. Здравейте, сър. Гласът му беше дрезгав и малко писклив. Обаждам се от колата си и няма да навлизам в подробности, рече Кабот. Току-що научих, че отново се е появил проблем, който считахме за решен. Всичко, което съм ви казал в тази връзка, остава в сила. Надявам се, че разбирате. Разбира се, сър, проскърца Реймонд. Ще направя всичко въз. Млъкна и с недоумение погледна слушалката в ръката си. Кабот беше затворил.
Само това липсваше. Простено той. Кабот заплашва да прекрати операцията. Стъпи на килима и навлече халата си. Вчерашното главоболие започна да се завръща. Отивам да потърся телефона на Вини Доминик, обяви той и с въздишка добави. Май ще ми трябва още едно чудо. В 8 часа Лори и останалите дежурни патолози вече бяха в бокса и започваха планираните аутопсии. Джак остана в залата за идентификации, потънал в четене на медицинския картон на Франкони. В един момент погледна часовника си, скочи на крака и се насочи към стаята на криминолозите. Искаше да попита защо началникът им, старши криминологът Барт Арнолд, днес не е на работа, но с изненада установи, че човекът си е на мястото. Джанис, не ти ли каза да ми се обадиш? Попита без прелюди и Джак. Двамата с Барт бяха достатъчно близки, за да си пестят любезностите. Дойдох преди малко, а Джанис вече си беше тръгнала, поясни Арнолд. Не ти ли оставила бележка? Барт започна да рови разхвърленото си бюро, съвършен близнак на бюрото на Джак. В ръката му се появи розово листче. Важно. Прочете той. Веднага се обади на Джак Степлтън. На лицето му се появи смутена усмивка. Извинявай, сигурно не съм и обърнал внимание. Предполагам вече си чул, че моят удавник е идентифициран като Карло Франкони, подхвърли Джак. Чух, кимна Барт. Това означава, че пак трябва да се свържеш с центровете за трансплантации и този път да им предложиш име. Ще стане много по-лесно, отвърна Барт. Имам нужните телефони, освен това няма да им задавам тъпи въпроси от сорта дали им липсва някой от наскоро оперираните пациенти. През цялата нощ разговарях с различни европейски централи, уведоми го Джак. Никой не е насочвал донор към чуждестранен пациент. Включително Евротрансплант в Холандия. С тях се свързах най-напред, кимна Джак. Нямат досие на Франкони. Следователно можем да изключим Европа, рече Барт. След като холандците нямат сведения за Франкони, той със сигурност не се е оперирал там. Искам и още нещо, погледна го Джак. Някой да отиде при майката на Франкони и да я убеди да даде кръв за проба. Тед Линч ще направи специален сравнителен ДНК тест с удавника и по този начин ще бетонираме идентификацията си. Човекът ни трябва да бъде достатъчно ловък, за да попита майката дали синът ти си е правил трансплантация на черния дроб. Много съм любопитен да чуя какво ще отговори. Барт старателно си записваше. Друго. Вдигна глава той. За сега толкова, поклати глава Джак. От Джанис разбрах, че лекуващият лекар на Франкони се казва Даниел Левиц. С него ли си разговарял? Ако е доктор Левиц с клиника на Пето Авеню, да. Какво ти е впечатлението? Строго профилирана практика с богата клиентела. По моя преценка е добър интернист. Любопитното е, че се грижи за здравето на различни престъпни фамилии, част от които е бил и Карло Франкони. На различни фамилии. Вдигна вежди Джак. Включително и на враждуващи. Странно, нали? Свира ме не Барт. Животът на администраторката му сигурно е ад, защото трябва да се съобразява кой кога да приеме. Представяш ли си какво ще стане, ако в приемната цъфнат едновременно двама мафиотски босове с бодигардовете си? Животът е по-странен и от най-фантастичния трилър, въздъхна Джак. Искаш ли да отида при доктор Левици да се опитам да измъкна още нещо за Франкони? Сам ще го сторя, поклати глава Джак. Имам подозрението, че при разговора с лекаря на Франкони неизреченото ще бъде по-важно от изреченото. А ти се концентрирай върху трансплантацията. Според мен това е ключовата информация за разследването. Разберем ли къде е направена операцията, ще разберем всичко. Ето къде си бил. Прогърмя басов глас зад тях. Рамката на вратата беше буквално запълнена от внушителната фигура на заместник директора доктор Калвин Вашингтон. Обърнах сградата да те търся, Степлтън. Хайде, тръгвай. Шефът иска да говори с теб. Джак намигна на Барт и се изправи. Сигурно пак ме чака награда. Ухили се той. На твое място нямаше да съм толкова самодоволен, сопнато рече Калвин, отдръпвайки се да му направи път. Отново си успял да вдигнеш кръвното на стареца, в това можеш да бъдеш сигурен. Джак го последва в административното крило. Репортерите в чакалнята бяха доста повече от обикновено. Какво става? Попита той. Сякаш не знаеш. Избоботи Калвин.
Джак действително беше в неведение, но нямаше как да задава повече въпроси, просто, защото Калвин вече пристъпи към секретарката на шефа госпожа Санфорд и я попита дали могат да влязат. Оказа се, че трябва да почакат. Озовал се на дивана срещу госпожа Санфорд, Джак трябваше да изтърпи няколко намръщени погледа от нейна страна. Явно беше ядосал не само Бингъм, но и нея. Почувства се като пакостник, когато бяха заловили на место престъплението. Калвин използва времето да отскочи до кабинета си за провеждането на няколко спешни телефонни разговора. Джак направи опит да измисли някакво оправдание за това, което го очакваше зад дебелата, шумоизолираща врата. Но нищо не му идваше на ум. Отмъкването на рентгеновите снимки на Франкони без съмнение беше тежко провинение в очите на Бингъм. Можете да влизате, обади се по едно време госпожа Санфорд, без да вдига очи от клавиатурата пред себе си. Лампичката на телефона до нея беше угаснала, факт, който означаваше, че шефът е приключил с поредния важен разговор. Джак отвори вратата с чувството на обреченост. Преди година, в разгара на епидемията от острозаразни болести, вече беше имал шанса да се запознае с избухливия характер на директора. Влизай и сядай. Посрещна го намръщено Бингъм. Джак се подчини и зае стола срещу писалището. През последните години Бингъм беше видимо остарял и изглеждаше на повече от своите 63 години. Очите му зад очилата с телени рамки се заковаха върху лицето на Джак. Въпреки увисналата гуша и нездравия цвят на кожата, те бяха все така умни и проницателни. Тъкмо започвах да вярвам, че си улегнал. Изръмжа заплашително той. Джак замълча. Беше решил да отваря уста само ако му бъдат отправени директни въпроси. Мога ли да попитам защо го направи? Продължи със същия заплашителен тон Бингъм. От любопитство, свира ме не Джак. Бях развълнуван, не можех да чакам. Любопитство значи. Прогърмя Бингъм. По същия начин се оправда и миналата година, когато пренебрегна изричната ми заповед да не се мяркаш в Манхатънската ДБ. Значи съм последователен, не се стърпя Джак. Ето го и нахалството. Простена с отчаяние Бингъм. Ти май наистина не си се променил. О, напротив, поклати глава Джак. Станал съм доста по-добър на баскетбол. Вратата се отвори и в кабинета влезе Калвин. Скръстил ръце пред гърдите си, огромният мъж се изправи зад него като някакъв бодигард. Не мога да се оправям с него. Оплака му се Бингъм. Нали каза, че поведението му било по-търпимо? До този епизод наистина беше, въздъхна Калвин и сведе тежък поглед към лицето на Джак. Най-много ме дразни фактът, че отлично знаеш какви са правилата тук. Всяка информация за дейността на центъра излиза или от доктор Бингъм, или от отдела за връзки с обществеността. Точка. А вие, касапите, си държите устата затворена? Нашата работа винаги е политизирана, по тази причина не желаем лоша реклама в печата. Искам прекъсване. Прибягна до баскетболната терминология Джак. Тук нещо се разминаваме и май имаме предвид различни неща. Разминаваме се и още как. Мрачно поклати глава Бингъм. Искам да кажа, че става въпрос за недоразумение, поясни Джак. Мислех, че ще бъда порицан, защото взех ключовете за кабинета ви от санитарите и измъкнах рентгеновите снимки на Франкони. Не, подяволите. Ревна Бингъм и насочи показалец в лицето му. Става въпрос за информацията, която си подхвърлил на медиите. За прелюбопитния факт относно завръщането на изчезналия труп. Какво си въобразяваш, бе човече? Нима мислиш, че така ще направиш кариера? Стоп! Вдигна ръка Джак. Първо, кариерата изобщо не ме вълнува чак толкова. И второ, нямам нищо общо с подхвърлянето на никаква информация. Нямаш ли? Зяпна Бингъм. Това означава ли, че виновната е Лори Монтгомери? Подхвърли Калвин. Не, разбира се, поклати глава Джак. Но аз не съм. Честно ще ви призная, че изобщо не съм считал тази информация за някаква сензация. Но медиите явно са на друго мнение, подхвърли Бингъм. Кметът също. От сутринта вече два пъти ми звъни. Въпросът му е какъв цирк се разиграва тук. Инцидентът с Франкони ни поставя в изключително неблагоприятна светлина пред обществеността, да не говорим за факта, че подробности от кухнята ни излизат на светло по най-неочакван начин. Истинската новина при този случай не е изчезването на трупа, поклати глава Джак.
Истинската новина е, че му е бил присъден черен дроб. Операция, за която никой не знае. Операция, която трудно се открива чрез ДНК тест. Операция, която някой очевидно иска да скрие. Бингъм хвърли един изненаден поглед към Калвин и вдигна ръце. Чакай, чакай. Това го чувам за пръв път. Джак накратко разказа за това, което беше открил. След това добави, че в ДНК тестовете на Тед Линч има доста неясни неща. Не може да бъде. Прошепна Бингъм, свали очилата и разтърка за червените си очи. Единственото ми желание беше час по-скоро да забравим инцидента с проклетие Франкони, но явно няма да стане така. Има си хаз да се окаже, че тоя тип си е направил нелегална трансплантация. Днес ще знам със сигурност, рече Джак. Бартарно отвърти на всички трансплантационни центрове в страната, Джон Деврайс започна тестове за имунодепресанти, Морин О'Конър се занимава с хистологичните проби, а Тед ще прибегне до ДНК полимаркер тест, който е почти 100% достоверен. В ранния следобед ще бъдем сигурни дали е имало трансплантация, а ако имаме късмет, и къде е била извършена тя. Бингъм опря локти на бюрото и впи тежък поглед в лицето му. Сигурен ли си, че нямаш нищо общо с информацията, която публикуват всички днешни вестници? Заплашително попита той. Честна скаутска. Рече Джак и вдигна два пръста пред себе си. Добре, Степлтън, тогава приеми извиненията ми, въздъхна директорът. Но искам да ти напомня да си държиш езика зад зъбите. Дори не си помисляй да дразниш отговорните фактори, тъй като звънят на мен, а не на теб. И двамата знаем, че умираш да си пъхаш носа там, където не ти е работа, нали? И накрая, обещай, че всяка информация по случая ще изтича не чрез теб, а чрез мен. То си е ясно, кимна Джак. Време да яхне колелото си през деня нямаше почти никога, затова сега натискаше педалите с особено удоволствие. Лавираше сред оживения трафик на Първо авеню, целта на пътуването му беше частната клиника на доктор Даниел Левиц. Слънце нямаше, но температурата беше приятна, някъде около 20-те. Във въздуха се долавяше ароматът на приближаващата се пролет. За Джак пролетта беше най-хубавият сезон в Нью-Йорк. Заключи байка си за знака забранено паркиране и се насочи към входа на кабинета. Беше позвонил предварително, просто, за да се увери, че доктор Левиц е на работното си място. Но предпазливо отбягна да поиска официална среща. Инстинктивно усещаше, че изненадващото посещение ще му донесе по-добър резултат. Предполагаемата трансплантация на Франкони явно беше обгърната с някаква пелена на тайнственост. Името ви, моля, рече матроната с посребрени коси на рецепцията. Джаки показа служебната си карта на медицински следовател. Повечето хора я приемаха за полицейска, главно защото имаше същата гланцирана повърхност и кожена кълъвка. В случай като този той изобщо не си правеше труда да предлага допълнителни обяснения. Трябва да говоря с доктора, промърмори той и грижливо прибра картата във вътрешния си джоб. По възможност, веднага. Матроната се окопити сравнително бързо и отново го попита за името. Той се представи, умишлено пропускайки титлата доктор. Жената стана и изчезна във вътрешността на клиниката. Погледът на Джак пробяга по приемната. Беше просторно помещение, претрупано с скъпи мебели. И едва ли имаше нещо общо с собствената му приемна от времето, когато работеше като офталмолог на частна практика. Това време беше отминало отдавна, беше се превърнало в част от един друг живот. Петимата пациенти в приемната бяха облечени добре. Вдигнали пред очите си обичайните вестници и списания, те скрито оглеждаха Джак. Във въздуха се усещаше атмосфера на леко недоволство, сякаш всички знаеха, че появата на този висок мъж пред рецепцията ще удължи чакането им. Джак се надяваше, че никой от тях не е мафиотски бос, за когото чакането може да представлява лична обида и повод за отмъщение. Администраторката се появи и му направи знак да я последва. В поведението й имаше нещо сервилно. Отвори вратата на кабинета пред него, изчака го да влезе и старателно я затвори. Доктор Левиц не беше в кабинета. Джак седна на единия от двата стола пред бюрото и се огледа. Обичайните дипломи и лицензи в рамкирано стъкло, семейни снимки, купчина неразпечатани медицински списания. Тази гледка му беше толкова позната, че неволно потръпна. Запита се как е издържал години наред в подобно затворено, лишено от въздух пространство.
Една от страничните врати се отвори и в кабинета се появи доктор Левиц. От джобчето на бялата му престилка стърчеше цяла батарея писалки, на врата му висеше стетоскоп. В сравнение с широкоплещестата фигура на Джак, тялото му изглеждаше дребно и някак крехко. Джак веднага забеляза постоянните тикове на лицето му, придружени от леко поклащане на главата. Докторът обаче очевидно не им обръщаше внимание. Пристъпи крачка напред да се ръкува, после побърза да се оттегли зад голямото си писалище. Много съм зает, но винаги ще намеря време за полицията, обяви той. Не съм от полицията, рече Джак. Казвам се доктор Степлтън, работя като медицински следовател в градския патологичен център на Ню Йорк. Главата на доктор Левиц леко подскочи, същото сториха и тънките му мустачки. Адамовата му ябълка нервно помръдна. О! Искам да поговорим за един от вашите пациенти, рече Джак. Здравословното състояние на моите пациенти е поверително, механично отвърна доктор Левиц. Разбира се, съгласи се Джак и на лицето му се появи усмивка. Но само докато са живи. Не и след като пристигнат за аутопсия при нас. Интересувам се от господин Карло Франкони. Последва серия от резки и некоординирани движения. Добре, че този човек не практикува мозъчна хирургия, рече си Джак. Поверителността се отнася и за мъртвите ми пациенти, поклати глава доктор Левиц. От етична гледна точка сте абсолютно прав, кимна Джак. Но бих искал да ви напомня, че в качеството си на медицински следовател на щата Ню Йорк, аз имам властта да ви призова по съдебен ред. Предпочитам обаче да проведем един приятелски разговор, нищо повече. Сигурен съм, че ще намерим допирни точки. Какво искате да знаете? Попита доктор Левиц. От доста обемистата папка с заболявания на господин Франкони ми стана ясно, че е имал сериозни проблеми с черния дроб, довели на даден етап до почти пълна нефункционалност. Доктор Левиц кимна с глава, дясното му рамо странно подскочи. Джак изчака затихването на тиковете и добави. Ще мина направо на въпроса, претърпя ли е пациентът ви операция за присаждане на черен дроб? Доктор Левиц не отговори, отново разтърсен от силни тикове. Джак търпеливо чакаше. Не зная за подобна операция, отвърна най-сетне Левиц. Кога го видяхте за последен път? Доктор Левиц вдигна слушалката и помоли да му донесат картона на Карло Франкони. След минутка ще ви отговоря, погледна към Джак той. Преди около 3 години, при поредното постъпване на Франкони в болница, вие сте изразил мнение, че трябва да се подложи на трансплантация. Помните ли това? Не. Но съзнавах съвсем ясно, че състоянието на господин Франкони се влошава, тъй като той не спираше да пие. Но после не споменавате никъде за това, изгледа го Джак. Изследванията сочат, че функцията на черния дроб продължава да се влошава и през следващите 2 години, но вие вече не предлагате трансплантация. Лекарът влияе на пациента си само до определена степен, въздъхна доктор Левиц. Вратата се отвори и в кабинета влезе администраторката. Тя мълчаливо постави дебела папка върху бюрото на Левиц и веднага напусна. Докторът я прелисти и след минута обяви, че за последен път е видял Франкони преди около месец. По какъв повод? Възпаление на горните дихателни пътища. Предписал съм антибиотик, който очевидно е подействал. Прегледахте ли го? Естествено, с достоинство отвърна Левиц. Аз винаги преглеждам пациентите си. Открихте ли следи от чернодробна трансплантация? Не съм извършил пълен преглед. Ограничих се да търся симптоми на текущите оплаквания. Знаел сте основната му болест, но въпреки това не сте палпирал дроба, така ли? Може би съм го сторил, но това не е отбелязано в картона. А някакви кръвни тестове, които да отразят състоянието на черния дроб? Само билирубин, отвърна доктор Левиц. Защо само билирубин? Беше прекарал хепатит. Изглеждаше добре, но исках да бъда сигурен. Какъв беше резултатът? В границите на нормалното. Значи, ако не броим възпалението на горните дихателни пътища, той се е чувствал добре, така ли? Остро попита Джак. Да, кимна доктор Левиц. Истинско чудо, коментира Джак. Особено на фона на нежеланието му да се откаже от алкохола. Може би все пак се е отказал, свира мене Левиц. На даден етап всеки спира. Имате ли нещо против да надникна в картона му? Да, имам.
Вече ви изложих своите съображения. Ако искате да прегледате тези сведения, ще трябва да ги изискате по съдебен ред. Съжалявам. Няма за какво, кимна Джак и се изправи. Ще запозная прокуратурата с вашите възгледи. Благодаря за времето, което ми отделихте. Страхувам се, че скоро отново ще се наложи да ви обезпокоя. В този случай има нещо странно и аз съм твърдо решен да разбера какво е то. Отключвайки велосипеда си, Джак се усмихна. Този доктор Левиц очевидно знаеше повече, отколкото беше готов да сподели. Какво точно, щеше да се разбере по-късно, но интригата се усилваше. Имаше чувството, че това е най-интересният случай в кариерата му. Върна се в моргата, прибра колелото на обичайното му място и се качи в кабинета да свали пълтото си. После се насочи право към ДНК лабораторията, но се оказа, че Тед все още не е готов. Трябват ми поне 2 часа, обяви той. Не е нужно да се разкарваш, ще ти звънна веднага. Разочарован, но все така изпълнен с решимост, Джак се спусна етажа на хистологията и провери как върви работата над пробите от тялото на Франкони. Ама ти чудеса ли очакваш, за Бога? Оплака се Морин. Проклетите ти стъкълца прередиха всичко останало, но не очаквай резултат преди края на работното време, моля те. Запазил оптимизма си жив, Джак взе асансьора за втория етаж и надникна в лабораторията на Джон Деврайс. Тестовете за циклоспорина и ФК-506 са трудни и продължителни, раздразнено рече Джон. Както виждаш, затрупани сме до гуша. С бюджета, който ми отпускат, никой не може да очаква спешно обслужване. Окей, вдигна ръце Джак и се измъкна на заден ход от лабораторията. Прекрасно знаеше, че Джон е раздразнителен тип и избухва лесно, като барут. В такъв случай имаше съвсем реална опасност резултатите му да се забавят със седмици. Слезе още един етаж по-долу и се вмъкна в канцеларията на Барт Арнолд, последният етап на обиколката му. Загрях телефона до червено, но знаеш как е с тези проклети секретари. Вече е почти невъзможно да разговаряш с жив човек. Получих един куп електронни уверения, че ще бъда потърсен при първа възможност. Мамка му. Въздъхна Джак. Чувствам се като гимназистка с нова рокля, която никой не ще да покани на купон. Съжалявам, приятелю, погледна го състрадателно Барт. За утеха ще ти кажа, че взехме кръвна проба от майката на Франкони. Вече е горе, в ДНК лабораторията. Попитали ли са я за чернодробната трансплантация на сина й? Да, кимна Барт. На което отговорила, че не знае нищо за подобна трансплантация. Признала обаче, че в последните дни на живота си синът ти се радвал на добро здраве. На какво според нея се дължало това? Ходил на някакъв басейн и се почувствал нов човек. Случайно да е споменала точно къде? Не, но според нашата сътрудничка жената й е казала всичко, което знае. Джак стана. Като те слушам стигам до заключението, че майката е била прекалено отзивчива. Ще те държа в течение, очаквам всеки момент да започнат да отговарят на молбите ми. Благодаря. Джак напусна кабинета и се насочи към залата за идентификации. В душата му се появи чувство на отчаяние. Реши да го удави с чаша кафе, но някой го беше изпреварил пред машината. С изненада установи, че това е лейтенант детектив Лусолдано. Охо, пипнахте? Подвикна зад гърба му той. После очите му се разшириха от изненада. Отдавна не го беше виждал толкова спретнат, с чиста риза и безупречен възел на вратовръзката. Да не говорим, че беше току-що избръснат и с гладко сресана коса. Днес изглеждаш почти човек, отбеляза с уважение той. Така и се чувствам, кимнало. За пръв път от седмици насам се наспах като хората. Къде е Лори? В бокса, предполагам, свираме не Джак. Искам пак да я потупам по рамото за връзката, която направи между видеозаписа на Франкони и твоя удавник, усмихна се Лу. Всички в управлението са убедени, че това ще внесе прелом в разследването. 2 от информаторите ни вече се обадиха. Записът очевидно е предизвикал доста коментари из Куинс. Бяхме твърде изненадани, че новината излезе в днешните вестници, подхвърли Джак. Това стана доста по-бързо от очакваното. Имаш ли представа, кой е подал информацията на репортерите? Аз, невинно отвърнало. Внимавах да не кажа нищо друго, освен положителната идентификация на трупа. Защо, има ли някакъв проблем?
Никакъв, ако не броим поредната нервна криза на Бингъм, ухили се Джак. В епицентъра на която, разбира се, бях аз. Съжалявам, приятелю, въздъхнало. През ум не ми мина, че ще ти създам проблеми. Май трябваше първо да се посъветвам с теб. Е, сега съм ти задължен. Забрави, поклати глава Джак. Бурята вече отмина. Напълни една чаша с кафе, после добави сметана и захар. Но новината имаше добър ефект на улицата, подхвърлило. В резултат получихме едно доста важно сведение. Убийците на Франкони нямат нищо общо с хората, които са отмъкнали трупа от тук и са го обезобразили. Това не ме изненадва, кимна Джак. Така ли? Очудено го изгледало. Аз пък бях убеден, че всички вие вярвате тъкмо в противното. И най-вече Лори. Сега е на друго мнение, поклати глава Джак. Мисли, че трупът е бил похитен, за да се прикрие чернодробната трансплантация. Аз също съм убеден в това. Не виждам смисъла, замислено рече Луи от пиглътка от чашата си. Според нашите сведения, трупът е бил отмъкнат от фамилията Лучия, която е главен враг на фамилията Вакаро. А именно Вакаро са видяли сметката на Франкони. Велики Боже! Възкликна Джак. Сигурен ли си? Да, кимна Лу. Имаме всички основания да вярваме на информатора си. Лошото е, че не разполагаме с конкретни имена. Самата идея за намеса на организираната престъпност е смайваща, въздъхна Джак. Тя навежда на мисълта, че фамилията Лучия има някакво отношение към трансплантацията на органи. И ако тази мисъл не те накара да изгубиш съня си, значи нищо не е в състояние да го стори. Успокой се. Изкрещя в слушалката Реймонд. Телефонът иззвъня точно когато се готвеше да излезе. Предадоха му, че се обажда доктор Левиц и той се върна. Не ми казвай да се успокоя. Изрева в отговор Левиц. Нали имаш вестник? Те разполагат с тялото на Франкони. А преди малко тук се появи медицински следовател на име Джак Степлтън, който ми поиска болничния му картон. Надявам се, че не си му го дал. Сопнато рече Реймонд. Разбира се, че не съм. След което той ме заплаши, че ще го изиска по съдебен ред. Поведението на този тип беше изключително агресивно, повярвай ми. Твърдо е решен да разнищи нещата до край. Директно ме попита дали Франкони е бил подложен на операция за присаждане на черен дроб. В твоите документи няма следа от подобно нещо, нали? Попита Реймонд. Нито пък нещо за нашата програма. Не, разбира се. Спазил съм твоите инструкции. Но ако някой надникне в папката ми, положително ще бъде очуден. Документирал съм влошаващото се състояние на Франкони в продължение на години, след което чернодробните му функции изведнъж влизат в границите на нормалното. Без никакви обяснения, без никакъв коментар. Казвам ти, ще ме засипят с въпроси, на които едва ли бих могъл да дам свестен отговор. Много съм разстроен и съжалявам, че се забърках във всичко това. Нека не даваме воля на нервите си, рече успокоително Реймонд, макар че и неговото сърце беше свито от страх. Този Степлтън не може да разкрие нищо. Опасенията ни от евентуална аутопсия са чисто хипотетични, тъй като в съдебна медицина едва ли има патолог Айнщайн, който да разкрие произхода на донора. Това просто няма да стане, но аз ти благодаря, че ме предупреди за този Степлтън. Имам среща с Вини Доминик и тъкмо излизах. Убеден съм, че той има сили и средства да се справи с всякакъв проблем. Защото отговорността за този развой на събитията в крайна сметка е и негова. Реймонд приключи разговора и отправи безмълвна молитва към Бога да вразуми Даниел Левиц и да му попречи да извърши някоя неразумна постъпка. Инструктира Дарлин относно евентуалното, но малко очаквано, повторно обаждане на Тейлър Кабот, после излезе. Хвана такси на ъгъла на Медисън и 64-та и даде на шофьора адреса на Авеню Корона в Елмхърст. Обстановката в неаполитанския ресторант беше абсолютно същата като предишния ден, само дето въздухът още по-силно вонеше на застоял цигарен дим. Вини Доминик се беше настанил в същото сепаре, а горилите му – на същите столчета пред бара. Брадатият бармен мрачно миеше чашите. Но този път Реймонд не изгуби излишно време. Отместил завесата от червено кадифе над входната врата, той бързо видя Вини и се насочи към сепарето. Седна без да чака покана и бутна сгънатият на руло вестник по посока на мафиотския бос. Вини безучастно огледа заглавията на първа страница.
Сам виждаш, че имаме проблем, мрачно изрече Реймонд, забравил за всякакви любезности. Обеща, че трупът няма да се появи, но явно си прецакал нещата. Вини взе цигарата си от пепелника, смукна и издуха дима към тавана. Продължаваш да ме изненадваш, док, хладно промърмори той. Започвам да мисля, че или си луд, или просто изпускаш нервите си. Тук му е мястото да посоча, че подобно неуважително отношение не позволявам дори на най-близките си сътрудници. Или ще се извиниш веднага, или ставаш и заминаваш преди да съм се ядосал. Реймонд преглътна и неволно вкара пръст в яката на ризата си. Изведнъж си даде сметка с кого говори и по гърба му пробяга ледена тръпка. Едно кратко кимане от страна на Вини Доминик щеше да бъде достатъчно, за да го извадят след няколко дни от водите на Ист Ривър. Извинявай, промърмори той. Но наистина не съм на себе си. След това, което излезе в сутрешната преса, ми се обади президентът на Генси и си заплаши да прекрати програмата. После ми се обади и лекуващият лекар на Франкони, който бил подложен на разпит от медицински следовател на име Джак Степлтън, който пожелал да се запознае с болничния картон на Франкони. Анджело. Извърна се към Баравини. Ела тук. Гигантът слезе от столчето и се приближи. Познаваш ли някой си доктор Джак Степлтън от моргата? Никога не съм го виждал, поклати глава Анджело. Чух името му от Виния Мендола, който звънна рано сутринта. Каза, че аутопсията на Франкони била възложена на Степлтън. Както виждаш, на мен също ми звънят от тук от там, извърна се мафиотът към Реймонд. Не само Виния Мендола, който в момента е доста притеснен, защото именно той ни помогна да измъкнем трупа от моргата. Обади се и братът на жена ми, който притежава погребалното бюро, свързано с същата операция. Там се появила доктор Лори Монтгомери и е попитала за труп, който не съществува. Явно е станала засечка, въздъхна Реймонд. Моите уважения, но искам да попитам какво може да се направи. Относно трупа, нищо, отсече Вини. Според Амендола, аутопсията вече е факт. Реймонд простена и стисна слепоочията си с длани. Главоболието го връхлетя с нова сила. Момент, док, вдигна ръка Вини. Искам да ти дам известни уверения. Знаех, че една аутопсия може да причини проблеми на програмата и по тази причина наредих на Карло и Анджело да унищожат черния дроб на Франкони. Реймонд вдигна глава, в очите му проблесна надежда. Как са го сторили? С пушка, поясни Вини. Гръмнали са го от упор и черният дроб е отишъл по дяволите. Всъщност, това се отнася и за почти целия корем, ей тук. Ръката му очерта кръг. Нали така, Анджело? Точно така, шефе, кимна бандитът. Цял пълнителна пушка помпа, марка Ремингтън. Превърнахме го в хамбургер. Мисля, че нямаш особени причини за тревога, усмихна се доволно Вини. Добре де, черният дроб е унищожен, вдигна глава Реймонд. Защо тогава Степлтън пита дали Франкони не е претърпял операция за присаждане? Пита ли? Очуди се Вини. Да. Въпросът му към доктор Левица бил съвсем конкретен. Вероятно нещо друго го е накарало да се усъмни, свираме невини. Но при всички случаи проблемът се върти около тези две имена, доктор Степлтън и доктор Лори Монтгомери. Реймонд замълча, веждите му очаквателно се повдигнаха. Докторе, тежко въздъхна Вини. Вече ти казах, че едва ли бих се забъркал в тази история, ако не беше заболяването на Вини младши. На всичкото отгоре забърках в нея и братът на жена ми, когато не мога да зарежа просто ей така. Разбираш ли ме? Ще изпратя Анджело и Франко да се погрижат за въпросните доктори. Имаш ли нещо против, Анджело? Реймонд извърна изпълнен с надежда поглед към едрия бандит и за пръв път го видя да се усмихва. Беше малко страшничка усмивка, тъй като белегът пречеше на нормалното движение на лицевите мускули. Цели 5 години чакам момента, в който ще се срещна с Лори Монтгомери. Изръмжа Анджело. И аз така си помислих, кимна Вини. Можеш ли да вземеш адресите им от Вини Амендола? Сигурен съм, кимна онзи. Адресът на Монтгомери вече го знам, а Вини с удоволствие ще ми съобщи този на Степлтън, защото тъй вече умира от страх да не го спипат. Босът размаза фаса в пепелника и вдигна глава. Е, док, какво ще кажеш? Анджело и Франко отиват на гости на прекалено усърдните ти колеги и ги убеждават да възприемат нашата гледна точка. Ще им бъде обяснено, че ни причиняват определени неприятности и те със сигурност ще ни разберат.
На лицето му се появи хладна усмивка, придружена с леко намигване. Признавам, че по-добро разрешение от това не може да има, въздъхна с облегчение Реймонд, после се надигна и започна да се измъква от сепарето. Благодаря, мистър Доминик, върна се към официалната форма той. Много съм ви задължен. Моля да ме извините за избухването преди малко. Почакай, док, вдигна ръка Доминик. Още не сме обсъдили хонорара. Мислех, че това влиза в предишната ни уговорка, обърна се Реймонд. В крайна сметка тялото на Франкони не трябваше да се появява отново, нали? Аз виждам нещата по друг начин, поклати глава Вини. Това е допълнителна работа, а тъй като въпросът с вноските вече е уреден, ще се наложи да обсъдим връщането на част от капарото, което оставих на вашата организация. Какво ще кажеш за 20 000 арки? Една хубава кръгла цифра. Реймонд побесня, но успя да не го покаже. Освен това отлично помнеше какво стана последния път, когато опита да се пазари. Цената веднага скочи двойно. Ще ми трябва известно време, за да осигуря подобна сума, сдържано рече той. Няма проблеми, док, кимна Вини. Важното е, че се разбрахме. Веднага започвам реализацията на моята част от сделката, Анджело и Франко са готови. Отлично, изламоти Реймонд и побърза да излезе. Хей, сериозно ли мислиш да го направим? Попита Анджело. Май да, въздъхна Вини. Идеята да включа Зепси ще ми излезе солена, макар че по онова време просто нямахме друг избор. Но нещата трябва да се оправят, в противен случай рискувам жената да ми откъсне топките. Добре поне, че накарах доктор Чето да плати за това, което тъй и тъй съм длъжен да направя. Кога искаш да се погрижим за тези двамата? Пожела да узнае Анджело. Колкото по-скоро, толкова по-добре, рече Вини. Може и още тази вечер. 15 глава, 6 март 1997 година, 19.30 часа. Кого? Екваториална Гвинея. В колко часа очаквате гостите си? Попита Есмералда. Главата и тялото й бяха увити в красив плат на оранжево-зелени ивици. В 7, отвърна Кевин, доволен, че го прекъсват. От известно време насам се опитваше да чете някаква статия по микробиология в едно от специализираните издания, за което беше абониран. Но в главата му не оставаше нещо, тъй като мислите му непрекъснато се връщаха към следобедните събития. Пред очите му продължаваха да се появяват изскочилите от джунглата войници с червени барети, чуваше тежкото трополене на ботушите им, потръпваше от ужас при спомена за автоматичните откоси, които продължаваха да кънтят в ушите му. Бягството от поляната и бясното люшкане по разбития път някак му беше помогнало да преодолее вцепеняващия страх от стрелбата. За разлика от него, Мелани възприе събитията по съвсем друг начин и той неволно се запита дали тук няма пръст и закалката, която дава животът в Манхатън. Вместо страх, младата жена изпадна в бесен гняв, при това не заради самата стрелба, а защото войниците си бяха позволили да нанесат щети на колата, която считаше за своя собственост, въпреки че технически погледнато, тя си беше на Генсис. Вечерята е готова, добави Есмералда. Ще имам грижата да я поддържам топла. Кевин кимна и старателната икономка изчезна по посока на кухнята. Той захвърли списанието и излезе на верандата. Нощта бързо встъпваше в правата си. Къде ли още се бавят Кандис и Мелани? Прозорците гледаха към малко, обрасло с трева площадче, осветено от старомодни улични фенери. Отвъд него се намираше къщата на Зигфрид Шпалек, почти идентична с неговата. Тя също имаше колонада около приземния етаж, веранда на втория и остро върх покрив с таванско помещение. В момента светеха само кухненските прозорци, което означаваше, че собственикът още не се е прибрал. Някъде отляво прозвуча смях и той извърна глава към брега. Само преди четвърт час беше спрял поредният тропически дъжд, излъсканите павета на площадчето все още бяха мокри. По тях крачеха двете му млади приятелки. Хванати за ръце, те безгрижно се смееха. Хей, Кевин! Зърна го на верандата Мелани. Защо не ни изпрати карета? За какво говориш? Озадачено попита Кевин. Нима си очаквал, че ще хукнем през дъжда? Изгледа го Мелани, а Кандис се изкиска. Хайде, качвайте се, махна с ръка Кевин и очите му пробягаха по околните къщи. Надяваше се, че не бяха обезпокоили съседите.
Жените затълполиха по дървените стъпала на външното стълбище. Кевин ги покани в хола, но преди това бе принуден да изтърпи целувки по двете бузи. Извинявай за закъснението, но дъждът ни принуди да потърсим укритие в Чикибар. А там галантни кавалери от автопарка държаха непременно да ни почерпят с по една пиня колада, добави игриво Кандис. Няма проблем, свираме не Кевин. Но вечерята отдавна е готова. Фантастично! Възкликна Кандис. И без това умирам от глад. Аз също, промърмори Мелани и се наведе да се събуе. Извинявай, но предпочитам да ходя боса, тъй като обувките ми са мокри от дъжда. Аз също, последва примера и Кандис. Кевин махна с ръка по посока на трапезарията. Огромната маса беше застлана само в единия край, просто, защото беше прекалено голяма за трима души. Есмералда беше поставила отделна покривка под всеки от приборите. Запалените свещи в кристални поставки хвърляха приятна светлина. Каква романтика! Възкликна Кандис. Надявам се, че запасите ти от вино не са свършили, рече Мелани и зае мястото, което беше най-близо. Кандис заобиколи и седна срещу нея, оставяйки мястото на домакина за Кевин. Бяло или червено? Попита той. Цветът е без значение, засмя се Мелани. А какво ще ядем? Пожела да узнае Кандис. Някаква местна риба. Риба. Съвсем подходящо за случая, обяви Мелани и двете жени се заляха от смях. Страхувам се, че нещо не ми е ясно, промърмори Кевин. В компанията на тези жени винаги изпитваше чувството, че не е напълно в час. По-късно ще ти обясним, рече Мелани. А сега давай виното. Нека бъде бяло, добави Кандис. Кевин отиде в кухнята и извади една бутилка от хладилника. Избягваше да гледа Есмералда, засрамен от това, което жената вероятно си мисли за двете му прекалено весели гостенки. Докато отваряше бутилката, откъм трапезарията отново долетя весел смях. Хубавото при тези момичета е, че никога не настъпва изпълнено с неудобство мълчание, рече си с въздишка той. Каква марка вино ще предложиш? Посрещна го с въпрос Мелани, а очите й пробягаха по етикета. О, Монтраше! Тази вечер наистина имаме късмет. Кевин нямаше никаква представа каква бутилка е измъкнал от запасите си, но остана доволен от оценката на Мелани. Напълни чашите, а Есмералда се зае да поднася предястията. Вечерята премина при пълен успех. Дори Кевин усети как се отпуска, особено след като гледаше да не изостава от гостенките си по отношение на виното. Наложи му се да отскочи за нова бутилка доста по-рано от очакваното. Познай кого видяхме в Чикибар, вдигна глава Мелани, когато Есмералда отнесе празните чинии от предястието. Нашият безстрашен лидер Зигфрид. Кевин за малко не се задави с виното и побърза да притисне салфетката до устните си. Надявам се, че не сте завързали разговор с него, промърмори той. Нямаше как, свираме не Мелани. Той беше изключително любезен. Поиска разрешение да се присъедини към нас и поръча по едно питие. Не само за нас, но и за момчетата от автобазата. Поведението му бе наистина очарователно, добави Кандис. Кевин неволно потръпна. Второто приключение за следобеда го изплаши почти толкова, колкото и първото. Побеснялата Мелани хукна право към офиса на Зигфрид, независимо от факта, че едва бяха успели да избягат от стрелбата на гвинейските войници. Кевин не беше в състояние да я откаже, независимо от опитите си. Нямам намерение да търпя подобно отношение. Отсече Мелани и тримата затрополиха нагоре по стълбите. Без да обръща внимание на Аурелио, младата Фрия бутна вратата на Зигфрид, връхлетя вътре и заповяда на зашеметения комендант да излезе и да види с очите си щетите, нанесени на колата й. Кандис влезе заедно с нея, докато Кевин предпочете да остане отвън, в компанията на слисания Аурелио. Снощи изгубих слънчевите очила, на които много държа, беше обяснението на Мелани. Днес се върнах там да ги потърся и какво? Някакви чернилки стреляха по колата ми. За огромна изненада на Кевин, Зигфрид не само не избухна, но започна да се извинява. Според него войниците били там за охрана на подстъпите към острова, но никой не им е разрешавал да използват оръжие. После предложи да ремонтира колата на Мелани за сметка на управата, като междувременно я замени с някоя от парка на негово разположение. За капак обеща да изпрати допълнителен взвод войници в района, с единствената задача да търсят изгубените очила. Есмералда поднесе десерта.
За огромно удоволствие на гостенките, той беше приготвен с пресни, току-що набрани кокосови орехи. Зигфрид спомена ли нещо за инцидента? Пожела да узнае Кевин. Отново се извини и каза, че е говорил с мароканската охрана, отвърна Кандис. Повече няма да има никакви стрелби. Войниците ще предупреждават устно, че достъпът до брега е забранен. Глупости, тръсна глава Кевин. Тези гаменчета само чакат нещо да помръдне, за да натиснат спусъка. Войниците търсили очилата ми в продължение на часове, разсмя се Мелани. Така им се пада. А накрая попита дали искаме да говорим с някой от работниците, които са горили храсталаците на острова, добави Кандис. Представяш ли си? Какво му отговорихте? Че няма смисъл, отвърна Кандис. Не искахме да остане с впечатлението, че въпросът с дима продължава да ни интересува, още по-малко пък, че планираме нова визита на острова. Но ние наистина не планираме такова нещо, рече Кевин и подозрително огледа усмихнатите лица на гостенките си. Хей, нали не сте решили обратното? Лично за него въпросът беше приключен. Нямаше никакво намерение да рискува отново да се превърне в мишена. Когато каза, че за вечеря има риба, ние избухнахме в смях, помниш ли? Погледна го Мелани. Помня, намусено отвърна Кевин. Имаше неприятното предчувствие, че следващите думи на младата жена никак няма да му харесат. Цял следобед разговаряхме с рибари, които посещават кого поне два пъти в седмицата, поясни Мелани. Вероятно някой от тях е хванал рибата, която току-що изядохме. Идват от едно градче на име Акалионг, което се намира на 20 км източно от тук. Знам го, кимна Кевин. Оттам тръгваха корабчетата за кокосовия бряг в Габон. Всъщност, това бяха по-скоро моторизирани канута, които наричаха пироги. Взехме под наем една от лодките им, гордо обяви Мелани. Ще я задържим 2-3 дни и с нейна помощ ще избегнем приближаването до проклетия мост. Ще посетим и Зла Франческа по вода. Без мен. Отсече с категоричен тон Кевин. Това, което се случи, ми е напълно достатъчно. Мисля, че извадихме голям късмет, оставайки живи. Ако сте решили да ходите там, ваша работа, знам, че не мога да ви разубедя. Прекрасно. Презрително го изгледа Мелани. Значи се предаваш. Тогава ще ми кажеш ли как възнамеряваш да разбереш дали наистина сме създали хуманоиди или не? Нима забрави, че ти беше този, който пръв повдигна въпроса. Над масата се възцари тежко мълчание, нарушавано единствено от писъците на нощните обитатели на джунглата. Двете жени го гледаха втренчено. Още не знам какво да правя, колебливо промълви Кевин. Все ще измисля нещо. Да бе, как не? Изгледа го със същото презрение Мелани. Сам каза, че единственият начин да разберем какво правят животните, е да посетим острова. Това бяха твои думи, забрави ли? Не съм забравил, но... Добре де, няма проблем, тръсна глава Мелани. След като те е страх да отидеш да видиш какво си свършил с собствените си ръце. Разчитахме да ни помогнеш с управлението на тази пирога, но ще се справим и сами. Нали, Кандис? Да, кимна русокосата жена. Планирала съм нещата много внимателно, добави Мелани. Наехме не само едно голямо кану с мотор, но и едно по-малко, което се движи с гребла. Ще го вържим за голямото, а когато стигнем острова, именно с него ще поемем нагоре по Рио Дивизо. По всяка вероятност изобщо няма да стъпим на сушата, а просто ще проведем наблюдение от реката. Кевин кимна с глава. Продължаваше да изпитва смущение от втренчените погледи на двете жени. Бутна стола си и тръгна към вратата. Къде отиваш? Подвикна след него Мелани. Да донеса още вино, отвърна през рамо той. Измъкна от хладилника трета бутилка бяло бургундско, отвори го с някаква неподозирана ярост и побърза да се върне в трапезарията. Напълни чашите и се отпусна на стола. Отпи една едра глътка, помълча малко, сякаш искаше да се наслади на вкуса на виното, после попита за кога е планирана великата експедиция. За утре, рано сутринта, отвърна Мелани. Пресметнахме, че ще имаме около 1 час път. Искаме да се приберем преди да е станало прекалено горещо. Вече купихме храна и напитки, добави Кандис. Аз измъкнах един портативен охладител от болницата. Ще се държим максимално далеч от моста и товарната рампа, проблеми няма да има, тръсна глава Мелани. Сигурна съм,
че ще бъде много вълнуващо, усмихна се Кандис. С удоволствие ще видя отблизо някой хипопотам. Кевин отпи нова глътка, но запази мълчание. Предполагам няма да имаш нищо против да ни дадеш назаем онези електронни джаджи, с които се локализират животните, подхвърли Мелани. Контурната карта също. Обещавам, че няма да ги повредим. Добре, предавам се, тежко въздъхна Кевин. В колко часа тръгваме? Браво! Плесна с ръце Кандис. Бях сигурна, че ще се присъединиш към нас. Слънцето изгрява малко след 6, рече Мелани. Най-добре е по това време вече да сме в лодката. Планирам да потеглим на запад, а след това да завием рязко по посока на архипелага. По този начин няма да пробудим подозренията на хората, които евентуално видят, че потегляме. Всички ще решат, че сме тръгнали за Акалионг. Ами работата? Попита Кевин. Няма ли да те потърсят? Няма, поклати глава Мелани. Предупредих колегите си, че ще бъда в животинския център и не искам да ме безпокоят. А в центъра казах, че... Ясно, прекъсна я Кевин. А ти, Кандис? Аз нямам проблеми. Господин Уинчестър се възстановява толкова бързо, че практически съм безработна. Хирурзите по цял ден играят голф и тенис, а мен никой не ме търси за нищо. Мисля да звънна на старши лаборанта и да му кажа, че страдат от остра форма на безумие, въздъхна Кевин. Момент, вдигна ръка Кандис. Сетих се за нещо, което може да ни създаде проблем. Какво е то? Изправи се в стола Кевин. Нямам плажно масло, направи гримаса младата жена. Три пъти идвам тук, но винаги в дъждовния сезон. Така и не успях да видя слънце. 16 глава, Нью-Йорк, 6 март 1997 година. 14.30 часа. Тестовете на Франкони изискваха още известно време. Джак си наложи да седне зад бюрото и да се заеме с купчината неприключени случаи. Работата постепенно го увлече и когато някъде към 2:30 телефонът иззвъня, той с изненада установи, че е отхвърлил значителна част от нея. Доктор Степлтън. Попита женски глас с италиански акцент. Аз съм, отвърна Джак. А вие вероятно сте госпожа Франкони. Точно така, I'm Jean Франкони. Оставил сте запис да ви се обадя. За което много ви благодаря, госпожо Франкони. Преди всичко ми позволете да ви поднеса съболезнования по повод кончината на сина ви. Благодаря, отвърна I'm Jean. Карло беше добро момче. Не е вършил нищо от това, което му приписват вестниците. Работеше в американската компания за пресни плодове, тук, в Куинс. Нямам идея откъде идват всички тези приказки за организирана престъпност. Вестниците сигурно си ги измислят. В днешно време вестниците пишат какво ли не, съгласи се Джак. Тази сутрин дойде един човек, който каза, че сте намерили тялото му. Надяваме се да е така, рече Джак. По този повод ни трябваше кръвна проба от вас, благодарим за любезността да ни я предоставите. Попитах вашия човек защо да не дойда да го идентифицирам като предишния път, но той само свира мене, подхвърли Аймаджин. Джак направи безуспешен опит да измисли някакво логично обяснение. Липсват някои части от тялото, отвърна в крайна сметка той, надявайки се този отговор да задоволи госпожа Франкони. О, така ли? Нека обясня защо си позволих да ви безпокоя, побърза да добави той, опасявайки се, че старата дама може да се обиди. Предследователя сте споменала, че след някакво пътуване здравословното състояние на сина ви значително се е подобрило. Спомняте ли си? Разбира се, отвърна Аймаджин. Но не знаете къде точно е пътувал, добави Джак. Така ли е? Да. Карло каза, че пътуването било частно и нямало нищо общо с работата му. А помните ли кога беше осъществено то? Приблизително, отвърна с лека въздишка Аймаджин. Преди 5 или 6 седмици. В страната или в чужбина? Не знам. Каза само, че било частно. Ще ми звъннете ли, ако случайно откриете къде е пътувал? Попита Джак. Защо не? Отвърна възрастната жена. Благодаря ви. Хей, почакайте, спря го Аймаджин. Току-що си спомних, че малко преди да замине, Карло каза нещо доста странно. Каза, че ако не се върне, да знам, че много ме обича. Това изненада ли ви? Ами, да, отвърна госпожа Франкони. Помислих си, че това са много хубави думи за една майка.
Джак благодари и затвори. В същата секунда телефонът отново иззвъня. Беше Тед Линч. Би ли отскочил тук, горе? Подхвърли той. Идвам веднага, отвърна Джак. Завари Тед зад бюрото, почесвайки замислено главата си. Ако не те познавах достатъчно със сигурност, щях да реша, че ме будалкаш. Отсече той и махна по посока на стола. Сядай там. Джак се подчини. В ръцете на Тед се виждаше купчина хартия от компютърни разпечатки, плюс множество проявени снимки, стегнати в черни гумени ластици. Всичко това се озова в скута му без никакво предисловие. Какво е това, подяволите? Очуди се Джак и вдигна няколко целулоидни правоъгълника срещу светлината. Тед се приведе през бюрото и започна да сочи определени зони върху снимките с върха на старомодния си молив. Това са резултатите от ДНК полимаркер теста. А това, върхът на молива се прехвърли върху разпечатките. Са всички сравнителни характеристики на клетъчните ядра от МХС областите при ДК-алфа теста. Моля те, Тед. Вдигна ръце Джак. Говори на английски, ако обичаш. Знаеш, че в твоята област съм като пеленаче в гората. Хубаво, кимна Тед Линч. Полимаркер тестът показва, че ДНК на Франкони няма нищо общо с ДНК на черния дроб, частици, от който си намерил в тялото. Хей, това са добри новини. Вдигна глава Джак. Значи наистина имало трансплантация. Може би, колебливо отвърна Тед. От друга страна ДК-алфа са напълно идентични, чак до последното клетъчно ядро. Какво означава това? Тед безпомощно разпери ръце. Не знам, въздъхна той. Нямам никакво смислено обяснение. Математически погледнато, това е напълно невъзможно. Искам да кажа, че шансовете за подобно съвпадение са толкова минимални, че не могат да бъдат взети под внимание. Става въпрос за идентичност на хиляди и хиляди базисни чифтове, които на всичкото отгоре се повтарят многократно, в дълги вериги. Абсолютна идентичност. Това може да се потвърди единствено чрез ДК-алфа теста, който е максимално прецизен. Важното в случая е, че все пак става въпрос за трансплантация, поклати глава Джак. Ако ме притиснат до стената, сигурно ще се съглася, че е трансплантация, кимна Тед. Но никога няма да разбера как са открили донор с идентичен ДК-алфа. Подобно съвпадение влиза в областта на свръхестествените неща. А какво стана с митохондриалния ДНК тест, който трябваше да потвърди, че удавникът е Франкони? Попита Джак. Господи, човек ти подаде пръст и ти веднага искаш да захапеш цялата ръка. Оплака се Тед. Току-що взехме кръвната проба, налага се да почакаме за готовите резултати. И без това обърнахме лабораторията наопаки, за да посрещнем невъзможните ти срокове. Освен това трябва да ти призная, че много повече ме интересуват несъответствията между полимаркера и ДК-алфа теста. Това ми се случва за пръв път. Добре де, не дай да си губиш съня, изправи се Джак и подхвърли купчината обратно в скута му. Много съм доволен от това, което направи, и най-сърдечно ти благодаря. Това са резултатите, които ми трябваха. Ще те помоля за завъртиш един телефон, когато получиш резултатите от митохондрията. На практика обаче изобщо не му пукаше за този последен тест. Най-сетне беше получил потвърждение на това, което отдавна подозираше. Рентгеновите снимки бяха достатъчни, за да докажат, че удавникът и Франкони са едно и също лице. Влезе в асансьора. Трансплантацията най-сетне беше документално доказана, сега оставаше Барт Арнолд да разреши останалата част от загадката. Кабината се разклати и тръгна надолу, а той се запита за емоционалната реакция на Тед относно резултатите от ДК-алфа теста. Даваше си ясна сметка, че Тед не е от хората, които се вълнуват лесно. Следователно тези резултати трябва да са много необичайни, но за съжаление собствените му познания в тази област бяха твърде повърхностни, за да си състави лично мнение. Зарече се да си достави съответната литература и при първа възможност да попълни празнините. Въодушевлението му се стопи в момента, в който влезе в кабинета на Барт. Криминологът говореше по телефона, но зърнал кой е на прага, той мрачно поклати глава. Джак изтълкува това като лоши новини и търпеливо приседна на дивана. Нямаше ли късмет? Попита той в момента, в който Барт остави слушалката. Страхувам се, че е точно така, въздъхна колегата му. Много разчитах на ЦОН, но когато оттам ме увериха,
че не са осигурили черен дроб на Франкони, който дори не фигурира в списъка на чакащите, веднага усетих как шансовете ни да открием донор рязко намаляват. Току-що разговарях с човек от Презвитерианската клиника към Колумбийския университет. Той отрече подобна трансплантация да е правена при тях. Същото ми казаха и почти всички останали клиники, които се занимават с подобен род операции. Никой не е чувал за Карло Франкони. Но това е невероятно. Възкликна Джак и накратко му разказа за тестовете на Тед Линч, категорично потвърждаващи трансплантацията. Не знам какво да кажа, безпомощно въздъхна Барт. Ако даден пациент не се е подложил на трансплантация нито в Европа, нито в Северна Америка, къде по дяволите го е направил? Удивено прошепна Джак. Има и други възможности, унило подхвърли Барт. Австралия, Южна Африка, дори една-две латиноамерикански страни. Но от ЦОН ме предупредиха, че това е малко вероятно, сигурно за да не кажат невъзможно. Сериозно ли говориш? Погледна го с недоверие Джак. Не това се беше надявал да чуе. Загадката е пълна, кимна Барт. Проклет случай, мамка му. Изруга Джак и стана на крака. Възнамерявам да продължа търсенето, погледна го съчувствено криминологът. Ще ти бъда задължен. Джак напусна етажа с усилващо се чувство на отчаяние. Не можеше да се отърве от мисълта, че пропуска нещо съществено, но не виждаше какво може да е то. Възползва се от услугите на кафе-машината в залата за идентификации, която в този час на деня предлагаше по-скоро някаква утайка, отколкото освежителна напитка. Взе чашата в ръка и се качи в лабораторията. Извърших пробите, уведоми го Джон Деврайс. Отрицателни са както за циклоспирина, така и за ФК-506. Джак беше съкрушен. Изправен пред началника на лабораторията, той безмълвно гледаше бледото му намръщено лице. Не знаеше кое е по-изненадващо, фактът, че Джон е направил пробите по най-бързия начин, или че резултатите са отрицателни. Сигурно се шегуваш. Промълви най-сетне той. Не ми е в стила. Отсече Джон. Но пациентът положително е вземал лекарства за потискане на имунната система, тъй като съвсем наскоро е бил подложен на чернодробна трансплантация. Възможно ли е резултатите да са погрешни? Не. Отсече Джон. Правим задължителни проверки на всяка фаза от тестовете. Очаквах да намерим следи поне от едното лекарство, въздъхна Джак. Съжалявам, но не можем да нагласим резултатите според твоите очаквания, сухо рече Деврайс. А сега ще ме извиниш, защото имам и друга работа. Началникът на лабораторията пристъпи към някакъв апарат и започна да натиска бутоните, а Джак безмълвно го наблюдаваше. Измина една цяла минута, преди да му обърне гръб и да тръгне към коридора. Сега вече го налегна истинската депресия. ДНК пробите на Тед Линч влизаха в пълно противоречие с резултатите, получени от Джон Деврайс. Ако действително е имало трансплантация, Франкони задължително би трябвало да вземе едно от двете най-добри лекарства за тази цел – циклоспирина или ФК-506. Асансьорът го закара до петия етаж. Излезе от кабината и се насочи към хистологията, напразно опитвайки се да открие някакъв смисъл в това, което току-що бе научил. Я, ето го добрият стар доктор. Подхвърли на протяжното си ирландско наречие Морин О'Конър. Какво ти става, бе докторе? Само един случай ли ти е на главата, че си ни подгонил като овчарско куче? Не един, въздъхна Джак. Но за сметка на това този ще ме побърка. Какво стана с посявките? Няколко вече са готови. Ако искаш, можеш да ги вземеш, но май ще е по-добре да изчакаш цялата серия. Не мога да чакам, отвърна нетърпеливо Джак. Морин взе една кутийка с микроскопски стъкълца и му я подаде. Тук има ли секции от черния дроб? Попита с надежда Джак. Една-две със сигурност, кимна Морин. Останалите ще ти изпратя по-късно. Джак кимна и тръгна към кабинета си. Чет беше на мястото си, потънал в работа. Здрасти, приятел, вдигна глава той. Как е работата? Зле, въздъхна Джак и включи осветлението на микроскопа си. Проблеми около случая Франкони. Джак кимна и се зае да търси чернодробните секции в кутийката. Откри само една. Все едно да очакваш от камъка да потече вода, мрачно промърмори той. Добре, че се върна, рече Чет.
Очаквам да ме потърси един лекар от Северна Каролина, който трябва да ми даде сведения за сърдечните заболявания на свой пациент. Но се налага да отскоча до фотографа, защото си правих снимки за паспорт. Нали ще ходя в Индия? Ще вдигнеш ли телефона вместо мен? Няма проблеми, кимна Джак. Само ми дай името на пациента. Кларънс Потемкин, отвърна Чет. Папката е тук, върху бюрото ми. Добре, промърмори Джак и постави самотната чернодробна проба под окуляра. После изведнъж се спря и вдигна глава. Колегата му отдавна беше напуснал кабинета, но последната му реплика го подсети за пътувания в чужбина. Вероятността Франкони да се е оперирал извън страната беше доста голяма, значи трябва да се разбере къде точно е пътувал през последните седмици от живота си. Вдигна слушалката и набра номера на градското полицейско управление. Помоли да го свържат с лейтенант детектив Лусол Дано и се приготви да му остави съобщение. Но за негова изненада в слушалката прозвуча гласът на Самиело. «Хей, радвам се да те чуя», рече детективът. «Помниш ли какво ти казах за фамилията Лучия, която най-вероятно е задигнала Франкони от моргата? Току-що получихме независимо потвърждение, че е станало точно така. Исках да го знаеш». «Интересно», проточи Джак. «Но сега аз искам да ти задам един въпрос». «Слушам те». Джак обясни защо е склонен да вярва, че Карло Франкони се е подложил в чужбина на операцията по присаждането на черен дроб. «Искам да знам възможно ли е да проверим дали Франкони действително е напускал страната», заключи той. «Чрез митницата или по друг път? И ако е така, къде е пътувал?» «Това можем да проверим на две места», отвърнало. «В митницата и в имиграционната служба. Второто е по-вероятно, разбира се, ако не е внесъл значително количество от някоя стока, която подлежи на обмитяване. Аз имам един приятел в имиграционната служба, който ще ни предостави информацията веднага. Искаш ли да говоря с него?» «Непременно». Кимна Джак. «Не мога да чакам, този случай и без това ме подлуди». «Нямаш проблеми», рече Лу. «Сутринта ти казах, че съм ти задължен, помниш ли?» Джак остави слушалката. Надеждата отново се появи, този път под съвсем различна форма. Въздъхна, приведе се напред и започна да нагласява фокуса. Денят се разви далеч по-различно от очакванията на Лори. Беше планирала една аутопсия, но в крайна сметка направи две. След което Джордж Фонтуърт стигна до задънена улица с един случай на многобройни огнестрелни рани и тя изяви желание да му помогне. По този начин напусна бокса малко преди три, без дори да е обядвала. Преоблече се в цивилните си дрехи. На път за кабинета си мина по край канцеларията на моргата и зърна Марвин, чиято смяна току-що започваше. Младежът се беше заел да оправя безпорядъка след нормалния работен ден. Свърна натам и надникна през отворената врата. «Открихме рентгеновите снимки на Франкони», съобщи тя. Оказа се, че обезглавеният удавник е именно той. «Прочетох го във вестника», кимна Марвин. «Това стана възможно единствено благодарение на рентгеновите снимки», добави Лори. «Радвам се, че не си пропуснал да ги направиш». «Това ми е работата, свираме не, Марвин». «Искам още веднъж да ти се извиня, че заподозрях немарливост от твоя страна». «Няма нищо». Лори се отдалечи на метър-два, после изведнъж се върна. Този път влезе в канцеларията и затвори вратата след себе си. Марвин въпросително я изгледа. «Ще ми позволиш ли един въпрос, който ще си остане между нас?» попита тя. «Защо не?» отвърна с леко безпокойство Марвин. «Ясно е, че съм любопитна как е било изнесено тялото на Франкони. По тази причина дойдох да си поговорим онзи ден. Помниш, нали?» «Разбира се», кимна Марвин. «Същата нощ разговарях и с Майк Пасано», добави Лори. «Чух. Обзалагам се, че си чул», въздъхна тя. «Но мога да те уверя, че не съм имала намерение да го обвинявам». «Разбирам», отново кимна Марвин. «Но Майк понякога е доста чувствителен. Все още не мога да разбера как е бил измъкнат трупът. В моргата постоянно е имало човек, или Майк, или някой от охраната». «Повярвай, че и на мен не ми е ясно», рече Марвин. «Сигурна съм, че е така», кимна Лори. «Вярвам, че би споделил съмненията си, стига да имаше такива. Но искам да те попитам нещо друго. Убедена съм, че похитителите са били подпомогнати от вътрешен човек.
Как мислиш, има ли някой от нашите служители, който може да бъде замесен в подобно нещо? Това е въпросът ми. Марвин се замисли, после поклати глава. Ки. Вероятно е станало през дежурството на Майк, добави Лори. Познаваш ли добре Пит и Джеф, двамата шофьори на катафалките? Не, отвърна Марвин. Виждал съм ги, дори съм разговарял с тях, но нямам впечатления. Просто работим в различни смени. Допускаш ли, че могат да бъдат заподозрени? Не повече, отколкото всеки друг, свираме не Марвин. Благодаря ти, въздъхна Лори. Надявам се, че не съм те притеснила. Няма проблем. Лори замислено прехапа устни. Продължаваше да я измъчва чувството, че пропуска нещо. Имам една идея, внезапно обяви тя. Би ли описал точно какво става при изписването на даден труп? Всичко ли? Изненадено я погледна младежът. Моля те, погледна го настоятелно Лори. В общи линии съм запозната с процедурите, но никога не съм обръщала внимание на подробностите. Откъде да започна? От самото начало. От момента, в който ти се обадят от погребалната агенция. Окей, кимна Марвин. Телефонът звъни, съобщават ми от коя агенция се обаждат и от кой труп се интересуват. С име и входящ номер. И толкова, така ли? Попита Лори. След това прекъсваш разговора. Не. Моля ги да почакат и набирам входящия номер на компютъра. Трябва да съм сигурен, че вие, патолозите, сте приключили с трупа, а и да видя къде точно се съхранява. След което се връщаш на телефона и предаваш получените данни, така ли? Не, просто казвам, че всичко е наред и тялото е готово. Обикновено питам по кое време да ги очаквам. После. После изваждам тялото и проверявам входящия му номер. Оставям го на количка пред голямата камера. Винаги ги оставяме там, понякога няколко колички са наредени на опашка. Така улесняваме работата на шофьорите. А какво става след това? Ами идват и си ги прибират, свираме не Марвин. Какво става, когато дойдат? Отбиват се тук за разписка. Всичко трябва да бъде документирано. В смисъл, че се разписват за приемането на трупа и ние вече нямаме нищо общо с него. След което отиваш да им предадеш трупа, така ли? Обикновено да. Но понякога си го прибират и сами. Вършили са го хиляди пъти. А не извършвате ли някаква последна проверка? Разбира се. Преди да натоварят трупа, винаги проверяваме още веднъж входящия номер и преглеждаме документите. Просто защото ще е доста конфузно, ако шофьорите сбъркат покойника, нали? Системата изглежда добра, кимна Лори. Проверките бяха напълно достатъчни, а това означаваше, че трупът на Франкони не би могъл да бъде изнесен по случайност. Действа безотказно вече няколко десетилетия, кимна и Марвин. Разбира се, нещата много се улесниха след въвеждането на компютъра. Преди това се е работило само с входящо и сходящи журнали. Благодаря ти, Марвин. За нищо, док, усмихна се широко младежът. Тръгна към кабинета си, но преди това се отби на втория етаж и срещу съответната монета получи един сандвич от автомата, поставен в коридора. Подкрепи се с него, после се качи на петия етаж. Вратата на Джак беше открехната, а самият той, ниско приведен над микроскопа. Нещо интересно. Подхвърли от прага тя. Джак вдигна глава и се усмихна. Много интересно, рече. Искаш ли да хвърлиш едно око? Лори пристъпи към бюрото и се наведе над окуляра. Прилича ми на чернодробна гранулома, обяви миг по-късно тя. Правилно, кимна Джак. Това е проба от черния дроб на Франкони. По-скоро от остатъците, които успяхме да открием в трупа. Странно, промърмори Лори, без да се отделя от микроскопа. Защо ще трансплантират инфектиран орган? Човек неволно допуска, че са пропуснали да прегледат донора както трябва. Много ли са тези микроскопични грануломи? Разполагам само с този срез, отвърна Джак. Морин всеки момент ще ми изпрати и останалите. Но съдейки по факта, че тук открих само една гранулома, общият им брой едва ли ще бъде прекомерно голям. Междувременно изследвах и една от замразените секции. Там се наблюдават множество малки кисти, които приличат на спукани балончета. На общия фон на черния дроб те с положителност могат да бъдат видени и с просто око. А това означава, че трансплантационният екип ги е пренебрегнал напълно умишлено.
В същото време липсват данни за общо възпаление, добави Лори. И организмът е понесъл трансплантацията добре. Даже много добре, ако питаш мен, поклати глава Джак. Но това е друга тема. Я кажи, какво според теб е това под показалеца? Лори вдигна ръка и нагласи фокуса на окуляра. Това, което видя, бяха няколко едва забележими точици базофилистична материя. Не знам, призна тя. Може да бъде всичко, дори нещо изкуствено. И аз съм на същото мнение, въздъхна Джак. Може би именно тези точици са причина за грануломата. Напълно възможно, изправи се Лори. Но я кажи какво имаше предвид с забележката, че организмът е приел трансплантацията прекалено добре. Според заключението на токсикологичната лаборатория Франкони не е вземал никакви лекарства за потискане на имунните реакции, отвърна Джак. На фона на тази информация мисля, че липсата на възпалителни процеси е истинско чудо. Сигурни ли сме, че става въпрос за трансплантация? Изгледа го Лори. Абсолютно, кимна Джак и накратко и разказа за откритията на Тед Линч. Лори се изненада не по-малко от него. Не мога да си представя двама души с абсолютно еднакви ДНК алфа вериги, освен ако не са еднояйчни близнаци, промърмори тя. Очевидно знаеш повече от мен по въпроса, въздъхна Джак. Допреди два дни не бях и чувал за ДНК алфа. Докъде стигна с мястото, където е била направена трансплантацията на Франкони? Попита Лори. До никъде, помръкна Джак и разказа за напразните усилия на Барт, а и за нощта, която сам беше изгубил в безплодни разговори с Европа. Пресвети Боже! В търсенето включих дори Лу, добави Джак. От майката на Франкони научих, че е ходил на нещо като санаториум, от който се върнал нов човек. Мисля, че именно тогава му е била направена трансплантацията. За съжаление тя няма представа къде точно е бил. Лу ще провери в имиграционната служба дали е напускал страната. Ако някой може да ти свърши работа, това действително е Лу, кимна Лори. Между другото, той призна, че е подхвърлил информацията на медиите, рече с чувство за превъзходство Джак. Не ти вярвам. Стресна се Лори. Чух го от собствената му уста и очаквам извинение. Отсече Джак. Имаш го, въздъхна Лори. Но съм дълбоко смаяна. Каза ли защо го е направил? Защото се надявал на раздвижване сред полицейските информатори. До известна степен наистина се получило, някакъв тип потвърдил, че трупът на Франкони бил отвлечен по заповед на фамилията Лучия. Пресвети Боже! Потръпна Лори. Това започва да ми прилича на аферата Черино. Знам какво имаш предвид, кимна Джак. Но този път става въпрос не за очи, а за черен дроб. Не допускаш, че на територията на САЩ действа клиника за нелегално присаждане на органи, нали? Хи, поклати глава Джак. В този бизнес без съмнение има страшно много пари, но проблемът е в доставките. Над 7000 души в тази страна чакат трансплантация на черен дроб, но твърде малко от тях разполагат с достатъчно пари, за да направят подобно начинание финансово привлекателно. Завиждам на категоричността ти, рече Лори. Напоследък основната движеща сила на американската медицина е печалбата. Да не забравяме, че в нея се хвърлят огромни средства, възрази Джак. В същото време твърде малко богаташи се нуждаят от трансплантация на черен дроб и евентуалната инвестиция в подобна клиника няма как да се изплати. Да не говорим за проблема с донорите. А дори да допуснем, че някой ще се хвърли в подобно начинание, резултатите ще бъдат твърде рисковани и твърде несигурни. Никой бизнесмен няма да си вложи парите в подобно нещо, независимо от степента на своята алчност. Сигурно си прав, кимна Лори. Убеден съм, че в случая става въпрос за нещо съвсем различно, продължи Джак. Необяснимите явления са прекалено много, от ДК алфа теста до странния факт, че Франкони не е вземал лекарства за потискане на имунните реакции. Пропускаме нещо съществено, изплъзвани се ключът към разрешаване на загадката. Каква реч? Усмихна се Лори. Все пак се радвам, че възложих случая именно на теб. Не зная дали да ти благодаря, направи гримаса Джак. Защото всичко това наистина ми скъса нервите. Но стига толкова. Снощи, докато играех баскетбол, Лорен спомена, че Натали питала за теб. Искаш ли този уикенд да излезем с тях? Ще отидем на кино, а след това ще похапнем някъде. Разбира се, ако не са заети.
С удоволствие, отвърна Лори. Надявам се, каза на Лорън, че аз питам за тях. Казах му, кимна Джак. Не искам да се връщам на старата тема, но все пак ми се ще да те попитам докъде стигна с вътрешното разследване. Информацията на Луза намесата на известна престъпна фамилия е полезна, но на нас ни трябват подробностите. За съжаление до никъде, призна с въздишка Лори. Цял ден бях в бокса, едва преди малко се освободих. Не изпълних нито една точка от предварителната си програма. Жалко, криво се усмихна Джак. Липсата на напредък в моето разследване ме накара да се надявам на помощта ти. Разбраха се да уточнят по телефона подробностите по планираното излизане през уикенда и Лори тръгна към кабинета си. Седна зад бюрото и добросъвестно разгърна първата папка от купчината с недовършени заключения. Но веднага разбра, че ще й бъде трудно да се концентрира. Признанието на Джак, че е разчитал на нейните умозаключения, я накара да се почувства виновна. Досега би трябвало да има готова хипотеза относно начина, по който тялото на Франкони е напуснало моргата. А фактът, че Джак работи като луд върху случая, я изпълваше с желание да удвои собствените си усилия. Извади чист лист, хартия и се заеда записва онова, което беше научила от Марвин. Интуитивно усещаше, че тайнственото отвличане на Франкони е пряко свързано с двата трупа, изнесени през същата нощ. А сега, след като Лу потвърди участието на фамилията Лучия, вече беше абсолютно убедена, че погребална агенция с поле той забъркана по някакъв начин. Реймонд остави слушалката и вдигна очи към появилата се на прага Дарлин. Какво стана? Попита тя. Русата и коса беше стегната в конска опашка и изглеждаше много секси в спортния екип, с който въртеше велоергометъра в съседната стая. Нещата май започват да се оправят, облегна се в креслото той и на устните му се появи нещо като усмивка. Току-що разговарях с оперативния директор на Генсис в Масачузетс. Самолетът е готов и утре вечер отлитам за Африка. Ще има едно междинно кацане за дозареждане, но все още не зная къде точно. Ще вземеш ли мен? Попита с надежда Дарлин. Страхувам се, че това е невъзможно, скъпа, отвърна той и хвана ръката й. Изпита разкаяние за лошото си поведение през последните два дни. Нежно я придърпа към себе си и я накара да седне в скута му. За което моментално съжали, защото в крайна сметка Дарлин беше доста едра жена. Навръщане ще бъдем много хора, защото трябва да приберем пациента и хирургическия екип, поясни той с леко зачервено лице. Никога не ме вземаш със себе си. Нацупи се Дарлин. Следващият път, рече той и напомни да стане с леко потупване по гърба. Това ще бъде съвсем кратко пътуване, отивам и веднага се връщам. Няма да има време за никакви развлечения. Дарлин избухна в плач и побегна навън. Реймонд понечи да я последва, но кратка справка с настолния часовник го накара да промени намеренията си. Минаваше 3 след обед, което означаваше, че в кого е 9. Сега беше най-удобното време да поговори с Зигфрид. Позвани на домашния номер на коменданта и прислужницата побърза да го свърже. Наред ли е всичко при вас? Абсолютно, отвърна Зигфрид. Състоянието на пациента е отлично. Много добре, кимна доволно Реймонд. Това означава ли, че можем да очакваме обичайните премии за успешна трансплантация? Разбира се, потвърди Реймонд, макар отлично да знаеше, че този път ще има закъснение. Трябваше да събере 20 000 в брой за Вини Доминик, а след това да мисли за премиите. Вероятно щеше да ги изплати едва след следващата начална вноска. А Кевин Маршал? Попита на глас той. Всичко е нормално, отвърна Зигфрид. Ако не броим втория опит на компанията да се добере до мястото за прехвърляне. Това съвсем не ми звучи нормално, отбеляза Реймонд. Спокойно, рече Зигфрид. Върнали се да търсят марковите слънчеви очила на Мелани Бекет, но попаднали под огъня на войниците, които бях оставил на пост. Комендантът громогласно се разсмя. Реймонд го изчака да се успокои и попита. Какво е толкова смешно? Онези чернокожите паци пръснали задното стъкло на Мелани и тя беше бясна, поясни Зигфрид. Но желаният ефект беше постигнат и едва ли някой от тях ще припари отново там. Да се надяваме, промърмори Реймонд. Освен това днес след обед изпих едно питие в компанията на двете жени.
Останах с впечатлението, че нашият свенлив научен работник има много по-приятни ангажименти от разните му там пушеци. Какво имаш предвид? Мисля, че няма да има нито време, нито енергия да се занимава с изла Франческа, засмя се Зигфрид. Двете мадами явно нямат нищо против удоволствията, които предлага една тройка. Сериозно? Очуди се Реймонд. Беше готов да заложи главата си, че Кевин Маршал не си пада по подобен вид забавления. По време на кратките контакти помежду им младият учен изобщо не бе проявявал интерес към противния пол. Затова предположението на Зигфрид му се стори абсурдно. С такова впечатление останах, продължаваше да се смее Зигфрид. Мацките крояха съвсем конкретни планове как ще го побъркат. Бяха тръгнали на вечеря при него. Живея само на няколко метра от къщата му и мога да се закълна, че това е първата вечеря, която дава, откакто е тук. Мисля, че трябва да сме благодарни на подобен развой на събитията, отбеляза Реймонд. Или да изпитваме завист, отново се разкикоти комендантът, Реймонд изпита желание да си запуши ушите. Обаждам се да те предупредя, че утре вечер излитам, смени темата той. Не зная кога ще бъда в Бата, тъй като все още не е уточнено мястото на дозареждането с гориво. Ще ти звънна оттам, или пък ще използвам радиовръзката в самолета. Кой друг ще пътува с теб? Попита Зигфрид. Предполагам, че никой. Навръщане ще бъдем доста народ. Ще те чакаме. Довиждане, рече Реймонд и понечи да прекъсне, но гласът на Зигфрид го спря. Ще донесеш ли премиите? Попита комендантът. Ще видя какво мога да направя, обеща Реймонд и побърза да затвори. Постоя малко неподвижно, после смаяно поклати глава. Все още не можеше да възприеме промяната в поведението на Кевин Маршал. На този свят всичко е възможно. Рече накрая той, стана и напусна кабинета. Искаше да утеши Дарлин. Начинът за това му беше отдавна известен, покана за вечеря в нейния любим ресторант. Джак буквално обърна наопак и единствения чернодробен срез, който беше получил от Морин. Прибягна дори до специалния маслен обектив, с който дълго се взира в базофиличните точици, покрили на гъсто дъното на мехурчето гранулома. Все още не можеше да определи нито какво е тяхното значение, нито клетъчната им структура. Изгребал до дъно познанията си по патология и хистология, той реши да занесе пробата в патологическия отдел на Нью-Йоркската университетска болница. В същия момент иззвъня телефонът. Беше междуградски разговор от Северна Каролина, онзи, който очакваше Чет. Джак зададе предварително подготвените въпроси и прилежно си записа отговорите. После остави слушалката и свали якето си от канонерката с архивите. Навлече го, измъкна стъкълцето изпод микроскопа и понечи да излезе, но телефонът отново го спря. Бинго! Екна в слушалката гласът на Лу Солдано. Имам добри новини за теб. Цял съм слух. Промърмори Джак, смъкна якето и приседна на ръба на стола. Току-що се обади приятелят ми от имиграционната служба, започна Лу. При първото обаждане ме накара да почакам на телефона и веднага набра името на Франкони на компютъра си. Две секунди по-късно вече разполагаше с информацията. Карло Франкони е влязъл в страната точно преди 37 дни, на 29 януари, през КПП Титърборо в Нью-Джерси. За пръв път чувам това име, отбеляза Джак. Частно летище, пояснило. С възможности да приема главно турбовитлови самолети, но редовно използвано от реактивните самолети на разни частни компании поради близостта му до града. С такъв самолет ли е летял Франкони? Вдигна вежди Джак. Не знам, но разполагам с позивните му, отвърнало. Знаеш ги, онези цифри и букви, дето ги изписват на корпуса или на опашката. Нашите са на 69 су. А знаят ли откъде е пристигнал този самолет? Попита Джак, докато си записваше инициалите. О, да, дестинацията задължително се вписва в полетните журнали, отвърнало. Нашият човек е долетял от Лион, Франция. Не може да бъде. Поклати глава Джак. Така е записано в компютъра, рече Лу. Защо да не може да бъде? Защото рано тази сутрин разговарях с Френската асоциация за разпределение на органи, отвърна Джак. При тях няма регистриран американец на име Франкони. Освен това категорично отричат да са изпращали органи в чужбина, тъй като имат огромен списък френски граждани, чакащи за трансплантация.
Информацията на имиграционната служба трябва да отговаря на плана за полет, който всеки екипаж е длъжен да предостави в ФА Звезда и в нейния европейски еквивалент, възразило. В това съм абсолютно сигурен. Звезда Американската асоциация по въздухоплаване, БЕЛ. ПРЕ. Как мислиш, възможно ли е твоят приятел в имиграционната служба да има лични контакти в Франция? Попита Джак. Няма да се очудя, отвърнало. Той заема доста отговорен пост и е длъжен да поддържа контакти с много страни по света. Мога да го попитам. Но защо задаваш подобен въпрос? Бих искал да узная точната дата, на която Франкони е пристигнал в Франция, поясни Джак. А също така и на какъв адрес е отседнал там. Предполагам, че това няма да е много трудно, тъй като чужденците извън Европа обикновено попълват адресни карти във всеки хотел. Окей, ще видя какво мога да направя, рече Лу. Ще му позвъня веднага, а след това ще те потърся пак. И още нещо, подхвърли Джак. Можем ли да разберем кой е собственик на Н69СУ? Това е лесно, отвърна Лу. Достатъчно е да позвъниш на контролния център на ФАА в Оклахома Сити. Или да оставиш на мен, защото там също имам един познат. Исусе! Рече с уважение Джак. Ти май разполагаш с познати точно там, където трябва. Въпрос на професия, засмя се Лу. Непрекъснато си правим взаимни услуги. Ако трябва да чакаме официалните канали, отдавна да са ни изгонили за некадърност. Възнамерявам да се възползвам от мрежата ти, обяви Джак. Значи да звъня на моя човек в ФА, така ли? Ще ти бъда много задължен. Няма за какво, приятел, подхвърли жизнерадостно Лу. Имам чувството, че помагайки на теб, помагам и на себе си. Признавам, че изгарям от нетърпение да реша тоя шибан случай, от който може би зависи службата ми. Сега излизам, защото трябва да отскоча до университетската болница, рече Джак. Какво ще кажеш да те потърся след половин час? Няма проблеми, рече Лу и затвори. Джак поклати глава. Както всичко свързано с този случай, информацията на Лу беше колкото изненадваща, толкова и объркваща. Франция беше последната страна на света, която бе очаквал да бъде посетена от Франкони. Навлече якето си за втори път и побърза да напусне кабинета. Университетската болница беше на две крачки от моргата, затова реши да иде пеша. 10 минути по-късно вече беше в оживеното фоайе на големия медицински център. Асансьорът го понесе нагоре, към патологическия отдел. Надяваше се да завари доктор Питър Мейловар, един от всепризнатите авторитети в професията, който, въпреки своите 82 години, беше най-опитният патолог, когато Джак познаваше. Професорът е в лабораторията, както обикновено, поясни прекалено заетата секретарка. Знаете къде е, нали? Джак кимна и се насочи към една солидна двойна врата с матирани стъкла, отвъд която се намираше лабораторията, известна с прозвището Леговището на Мейловар. Почука, изчака няколко секунди и натисна бравата. Професорът беше вътре, наведен над любимия си микроскоп, физическата му прилика с Айнщащн беше поразителна, същата буйна бяла коса и гъсти мустаци. А стойката на тялото му беше такава, сякаш моделирана специално за работа с микроскоп, приведена до крайност, но не прегърбена. Годините бяха нанесли известни поражения единствено върху слуха му. Мейловар приветства появата на Джак с леко сумтене, а очите му веднага се плъзнаха към стъкълцето с чернодробния срез. Този човек обичаше да търсят помощта му при заплетени случаи и Джак редовно се възползваше от тази му слабост. Подаде му пробата и понечи да разкаже с няколко думи за какво става въпрос, но Мейловар вдигна ръка. Ръката му измъкна пробата, с която се беше занимавал до момента, и ловко тикна под окуляра стъкълцето на Джак. В продължение на една минута в лабораторията цареше пълна тишина. После доктор Мейловар вдигна глава, пусна с пипетката капчица олио върху пробата и щракна копчето на масления обектив. Новото изследване продължи още една минута. Интересно. Промърмори той и хвърли кос поглед по посока на Джак. Това беше най-големият комплимент в речника му. Виждам малка гранулома на черния дроб, а в съседство следи от още една. Говореше прекалено високо, като повечето хора, които имат проблеми с слуха. Спирайки вниманието си на въпросната гранулома виждам нещо като мерозоити, но не мога да бъда 100% сигурен. Джак кимна с глава.
Мерозоити очевидно бяха онези едва забележими базофилични точици, които сам беше видял в дъното на грануломата. Доктор Мейловар вдигна слушалката и помоли някакъв свой колега да отскочи до лабораторията. След броени минути на прага се появи висок и слаб афроамериканец с дълга бяла манта и сериозно лице. Професорът го представи като доктор Колин Озгуд, началник на паразитологията. «Моля те за мнение, Колин», рече той и махна с ръка по посока на микроскопа. Доктор Озгуд се забави няколко секунди повече от професора. «Със сигурност става въпрос за паразитно образование», рече той, без да се отделя от окуляра. «Мерозоити от непознат за мен тип. Или са ново поколение, или не се срещат при човека. Препоръчвам ви да вземете мнението и на доктор Ландър Хамърсмит». «Добра идея», кимна Мейловар и се извърна към Джак. «Ще ни оставите ли пробата до утре? Още сутринта ще я покажа на доктор Хамърсмит». «Кой е доктор Хамърсмит?» «Специалист по ветеринарна патология», поясни доктор Озгуд. «Нямам нищо против», кимна Джак. Изобщо не му беше минало през ума да покаже пробата на ветеринарен патолог. Благодари на двамата си колеги, върна се в канцеларията на секретарката и помоли да използва телефона. «Хей, добре, че се обади», зарадва се Лу. «Добрах се до доста любопитни неща. Преди всичко самолета. Доста си го бива, защото е Г4. Това говори ли ти нещо?» «Не», призна с леко притеснение Джак. От тона на приятеля му личеше, че очаква едва ли не благоговение. «Гълфстрим 4», пояснило. «Ролс-Ройсът на частните корпоративни самолети. Цената му е някъде към 20 милиона долара». «Впечатлен съм», рече Джак. «И трябва да бъдеш», посъветва Гулу. «Сега да видим и другото. А, ето го, самолетът е собственост на компанията Alpha Aviation от Рено, щат Невада. Да си чувал за нея?» «Не съм», отвърна Джак. «А ти?» «И аз не съм», признало. «Вероятно става въпрос за лизингова организация. Чакай сега. Аха, това може би ще ти се стори интересно. Моят човек от имиграцията звъннал на френския си колега у дома, ако щеш вярвай. Попитал го за ваканцията на Франкони в родината му и познай какво е станало. Той е бюрократ, очевидно има връзка с службата си посредством персонален компютър. Не ме дръж на тръни». Примоли се Джак, след като приятелят му нарочно млъкна. «Франкони изобщо не е посещавал Франция», извика победоносно Лу. «Или е бил там с фалшив паспорт, под друго име. Тамошните власти нямат сведения за влизане или излизане на човек с такова име. Тогава какво ще кажеш за достоверността на полетния план на нашето самолетче?» Попита остро Джак. «Отбивало ли се е до Лион, или не?» «Хей, не ставай заядлив», рече обидено Лу. «Не съм заядлив. Просто ти напомням нещо, което заяви преди не повече от половин час, че планът на полета и информацията на имиграционните власти трябва да съвпадат». «Но те съвпадат», бързо отвърна Лу. «Фактът, че самолетът е летял до Лион, съвсем не означава, че някой е слязал там. Може би става въпрос за обикновено дозареждане с гориво». «Виж, за това не бях помислил», призна Джак. «Как можем да проверим?» «Чрез моя човек в ФА, предполагам», отвърна Лу. «Много добре. Аз тръгвам за моргата, след четвърт час съм в кабинета си. Да ти звъня ли, или ти ще ме търсиш?» «Аз», рече Лу. Лори си записа всичко, което чу от Марвин във връзка с процедурите около предаването на труповете на погребалните агенции. После сложи листа в страни и се опита да върши друга работа. Половин час по-късно отново го придърпа пред себе си. При втория прочит и направи впечатление колко често се повтаря изразът «входящ номер». Не се очуди, разбира се. За мъртъвците входящите номера са това, което за живите са номерата на социалната им застраховка. С тях на помощ моргата идентифицира хилядите трупове, които минават през нея, и оформя съответните документи. Входящият номер е първото нещо, което получава всеки труп, докаран в съдебна медицина. Той е отбелязан на съответна метална табелка, прикрепена към един от палците на краката. Съсредоточила вниманието си върху думата «входящ», Лорис изненада установи, че не би могла да й даде точна дефиниция. Беше я приела като един от атрибутите за всекидневна употреба, без да се замисля над смисъла й. Тя фигурира върху всеки лабораторен анализ или заключение, върху всеки комплект рентгенови снимки, върху рапортите на медицинските следователи.
и в много отношения е далеч по-важна от действителното име на жертвата. Свали от лавицата дебелия речник American Heritage и потърси точната дефиниция на думата. Бяха няколко, но нито една не отговаряше на контекста, използван в моргата. Най-близко до него беше предпоследната от тях, обозначена с прием. Под входящ номер се разбираше приемен номер. Зае се да търси входящите номера и имената на мъртъвците, изнесени от моргата през нощта на 4 март. Откри листчето, на което си ги беше записала, под един от лабораторните подноси върху бюрото. Дороти Клайн, входящ номер 101455 и Франк Глисън, входящ номер 100385. Този път забеляза нещо, което досега беше пропускала. Между двата входящи номера имаше разлика от над 1000 бройки. Това беше много странно, тъй като мъртъвците са били изписани веднага един след друг. Запозната добре с приблизителната бройка на обработваните в моргата трупове, Лори без затруднение установи, че въпросните мъртъвци са пристигнали тук с няколко седмици разлика. Странно, тъй като труповете оставаха в моргата не повече от 2-3 дни. Придърпа клавиатурата и набра входящия номер на Франк Глисън. Неговото тяло беше прибрано от погребална агенция с полето. На екрана се появи информация, която я накара да подскочи. Пресвети Боже! Прошепна тя. Настроението на Лу беше отлично. Романтичното отношение на непосветените към детективската работа нямаше нищо общо с действителността. Всъщност, тази работа беше тежка, изтощителна и неблагодарна. В момента той се занимаваше с най-привлекателната част от нея, а именно, да си седи в удобния кабинет и да върти телефоните на стари познати. За Бога, Солдано! Възкликна Марк Сървърт, приятелят на Лу в централата на ФАА в Оклахома Сити. Не те чувам в продължение на цяла година, а после изведнъж ми звъниш два пъти в рамките на един работен ден. Май си захапал здраво, а? Случаят действително е важен за мен, призна Лу. А звъня втори път, защото имам нов въпрос. Научихме, че онзи Г4 е летял на 29 януари от Лион, Франция, до Титърборо, Ню Джерси. Но човекът, който ни интересува, не е минал през френските имиграционни служби. Въпросът ми е можем ли да разберем откъде на 69 су е пристигнал в Лион. Труден въпрос, въздъхна Марк. Знам, че фикао. Момент, прекъсна Гулу. Дай да сведем съкръщенията до минимум. Какво е ИКАО? Международната организация за гражданско въздухоплаване, поясни Марк. Те държат на отчет всички полетни планове от и за Европа. Точно това ми трябва, кимна Лу. Имаш ли човек там? Имам, но едва ли ще бъде от полза, отвърна с въздишка Марк. Архивите на ИКАО се унищожават на всеки 15 дни. Ей, това вече е новина. Мрачно рече Лу. По същия начин действа и Центърът за контрол на европейския въздушен трафик в Брюксел, добави Марк. Просто защото информацията е прекалено обемиста, за да бъде съхранявана. Значи няма начин, въздъхна Лу. Чакай, все още мисля. Искаш ли да ми звъннеш, ако измислиш нещо? Попита Лу. Ще бъда тук поне още един час. Така ще е най-добре, съгласи се Марк. Лу се приготви да затвори, но от мембраната долетя възбудения вик на Майк. Хей, почакай. Току-що ми хрумна нещо. Има една организация с офиси в Брюксел и Париж, ЦУИП, или Централно управление на информационните потоци. Основната й дейност е да определя точните часове на всички излитания и кацания. Покриват цяла Европа, с изключение на Австрия и Словения. Един бог знае защо тези две страни са извън системата. Но важното е друго, ако на 69 су е долетял от всяка друга страна с изключение на Австрия и Словения, полетният му план трябва да присъства в архивите на ЦУИП. Имаш ли познати там? Попита с надежда Лу. Лично не, но познавам човек, който има, отвърна Марк. Ще се опитам да направя нещо. Лу затвори замислено забарабани по бюрото с върха на не по-дострения си молив. Целият плод беше изпъстрен с тъмни петна от забравени цигари. Мислите му бяха насочени към Alpha Aviation и начините, по които би могъл да влезе в архивата на тази компания. Реши да започне с телефонния указател на Рено. Но там нямаше никаква информация за Alpha Aviation. Без да се очудва и без да губи повече време, той се свърза с градското полицейско управление на Рено. Представи се и помоли да го свържат с колегата му по длъжност,
началникът на отдел убийства. Човекът се казваше Пол Хърси. След няколко общи фрази, Луна хвърля накратко основните данни на случая Франкони. За накрая остави въпроса за Alpha Aviation. Никога не съм чувал за подобна компания, отвърна Пол Хърси. Според регистрацията на ФА, тя трябва да е при вас, в Рино, щат Невада, възразило. Очевидно става въпрос за фиктивна регистрация, отвърна колегата му. При нас се регистрират хиляди компании, просто, защото либералните закони на щата позволяват това. В Рино действат един куп престижни адвокатски кантори, за които това е основната работа. Какво бихте ме посъветвали, за да открия седалището на тази фирма? Попитало. Трябва да позвоните в канцеларията на щатския секретар в Карсън Сити, отвърна Пол. Ако Alpha Aviation е основана в Невада, там ще разполагат с съдебната регистрация на фирмата. Ако искате, можем да го сторим и ние. Не, благодаря, отказало. Аз ще се обадя. На този етап просто не съм сигурен какво точно търся. Тогава, нека ви дам поне номера, рече Пол, отдалечи слушалката от устата си и издаде отривиста заповед на някой край себе си. Секунда по-късно продиктува телефонния номер на Луи и добави, би трябвало да ви помогнат, но ако имате проблем веднага ми позвонете. А в случай, че ви трябва помощ на място, в самия Карсън Сити, потърсете Тод Арансън. Той е началник отдел убийства в тамошната полиция, много свестен човек. Няколко минути по-късно Лу получи връзка с канцеларията на щатския секретар в Невада. Телефонистката го свърза с една изключително любезна служителка на име Бренда Уайтхол. Лу обясни, че му е нужна информация за фирмата Alpha Aviation, регистрирана в Рино, Невада. Момент, ако обичате, рече жената и в слушалката долетя тихо потракване на компютърна клавиатура. Аха, ето я. Изчакайте малко да намеря папката. Лу вдигна крака върху бюрото и се облегна в стола си. Страшно много му се допуши, но успя да издържи на изкушението. Ето ме пак, прозвуча след малко гласът на Бренда Уайтхол на фона на шумолене на хартия. Какво точно искате да знаете? А вие с какво разполагате? Отвърна с въпрос Лу. С съдебната регистрация, отвърна жената, замълча за момент, после добави, дружество с ограничена отговорност с основен партньор Алфа Менеджмент. Какво ще рече това на обикновен английски? Попитало. Съжалявам, но нямам познания в областта на корпоративното право. Означава, че Алфа Менеджмент е собственик на въпросното ООД, търпеливо отвърна жената. Разполагате ли с имена на живи хора? Естествено. Съдебната регистрация задължително включва имената и адресите на директорите, служителите и посредниците в дейността на съответното ООД. Това ми звучи малко по-окоръжаващо, въздъхнало. Ще ми ги продиктувате ли? В слушалката отново прозвуча шумолене на хартия. В този случай разполагаме само с едно име и адрес, обади се след малко Бренда. Един човек носи всичките дни под мишницата си. Очуди се Лу. В този случай е така, отвърна жената. Дайте ми името и адреса, рече Лу и придърпа лист хартия. Самюел Хартман от Уилър, Хартман, Готлип и Сойер. Адресът е Родио Драйв номер 8, Рино. Това ми прилича на юридическа кантора, отбеляза Лу. И действително е такава, отвърна Бренда. Името ми е познато. Значи няма да стане нищо, въздъхна Лу. От опит знаеше, че юридическите кантори рядко предлагат някаква информация за своите операции. Много фирми в Невада се ръководят по този начин, поясни Бренда. Чакайте да видим дали има някакви допълнителни клаузи. Този път паузата се проточи повече. Гласът на Бренда се появи в слушалката точно когато Лу вече бе решил да затвори и да поиска съдействието на Пол за проверка на Самюел Хартман. Открих някои промени, каза жената. На първото общо събрание на Алфа Менеджмент господин Хартман си е подал оставката като президент и отговорен секретар. На негово място е бил назначен Фредерик Рус. Отбелязан ли е адресът на господина Рус? Попитало. Да. Длъжността му е главен директор по финансовите въпроси на корпорация Генсис с седалище в Кембридж, Масачузетс. Адресът е площад Кендал, номер 150. Лу записа новата информация, след което благодари на Бренда с цялата любезност, на която беше способен. Дори не можеше да си представи, че би получил подобно съдействие от канцеларията на щатския секретар в родния си Олбани.
понечи да набере номера на Джак и да го информира за собственика на самолета, но телефонът рязко иззвъня под ръката му. Беше Марк Сървърт, готов със своята информация. «Имаш късмет», обяви той. «Успях да хвана човека, който има връзки в Европейската централа за контрол на полетите. На всичкото отгоре се оказа, че работи точно това, от което се интересуваш, координира всички презокеански полети на летище Кенеди. Поддържа непрекъснато контакт с европейските си колеги и без проблеми получи отговор на запитването за полета на Н-69СУ, осъществен на 29 януари. Въпросното самолетче е кацнало в Лион след директен полет от Бата, Екваториална Гвинея. Господи, това пък къде е? Объркано попитало. Абе аз не знам точно, въздъхна Марк. Не разполагам с карта, но предполагам, че става въпрос за една страна в Западна Африка. Странно, промърморило. Още по-странно е, че още в момента на кацането пилотът е поискал коридор за излитане за Титърборо, Ню Джерси. А това, доколкото съм запознат с нещата, означава само едно, той е кацнал и веднага е рулирал за излитане. Вероятно е заредил, подхвърлило. Положително, рече Марк. Но в такъв случай би трябвало да представи полетен план с презареждане в Лион, вместо два отделни такива. Искам да кажа, че в Лион нещата биха могли да се проточат и да му се наложи да чака с часове. Това, което е направил е рисковано, явно е действал на късмет. Може би са променили плановете си в последния момент, рече Лу. Възможно е, съгласи се Марк. Или пък не са искали да се разбере, че пристигат от Екваториална Гвинея. Това не ми беше хрумнало, призна Марк. Вероятно по тази причина аз съм обикновен бюрократ в ФА, а ти си мъдър и проницателен детектив. Мъдър и проницателен ли? Засмя се Лу. Напротив, тази професия ме превърна в духовен инвалид, циничен и подозрителен. Все пак е по-добре, отколкото да си чиновник, държеше на своето Марк. Лу благодари за помощта, размениха обичайните обещания непременно да се видят, после прекъснаха разговора. Останал неподвижен зад бюрото си, детективът се запита защо един корпоративен самолет за 20 милиона долара е превозвал някакъв накротрафикант мафиос от Куинс, Ню Йорк, до далечната африканска страна, за която никой не е чувал. Третият свят едва ли е меката за човек, на когото предстои сложна и тежка операция за присаждане на черен дроб. Вкарала входящия номер на Франк Глисън в компютърния терминал, Лори потъна в дълбок размисъл. Искаше да разгадае каква е връзката между тази информация и изчезването на трупа на Франкони. В главата й бавно започна да се очертава една идея. Изведнъж скочи на крака и стремително се насочи към моргата. Марвин не беше в канцеларията. Откри го пред отворената врата на камерата охладител, заед да подготвя носилките за предстоящото извозване на мъртъвци. Застана на прага, леденият въздух я блъсна в гърдите. В съзнанието и за миг се мернаха ужасните картини на инцидента по аферата Черино, които също включваха хладилна камера. Неволно потръпна и бързо се отказа от идеята да разговаря с младежа на място. Подвикна името му и каза, че ще го чака в канцеларията. 5 минути по-късно Марвин беше там. Остави върху бюрото купчина формуляри и пристъпи към умивалника. Всичко наред ли е? Подхвърли Лори, колкото да завърже разговор. Мисля, че да, отвърна Марвин, избърса ръцете си с книжна салфетка и се настани зад бюрото. След последния ни разговор научих нещо доста любопитно, съобщи Лори. Какво по-точно? Облегна се в стола си Марвин. Вкарах в компютъра входящия номер на Франк Глисън. Оказа се, че тялото е постъпило при нас преди цели 2 седмици, при това без име. Става въпрос за неидентифициран труп. Без тъшак. Стреснато я погледна младежът, после побърза да се поправи с поруменяло лице. Извинявай, исках да кажа, че съм изненаден. Аз също, отвърна Лори. Направих опит да се свържа с доктор Бесерман, който е извършил аутопсията. Исках да го попитам кога точно трупът е бил идентифициран като Франк Глисън, но за съжаление Бесерман е извън центъра. Как мислиш, дали Майк Пасано не е знаел, че въпросният труп фигурира в компютъра като неидентифициран? Напълно възможно, кимна Марвин. Аз също не бих се заинтересувал от това. При нас главното е да знаем, дали съответният труп е изписан. Набирам номера и толкова. Името не ме интересува. И аз така разбрах, кимна Лори. Но ме човърка и още нещо,
което спомена при предишния ни разговор. Каза, че не винаги предаваш лично съответното тяло, нали? Случвало се е хората от съответната погребална агенция да си го вземат сами. Да, понякога, кимна Марвин. Но само когато са двама, при това хора, които често идват тук и ги познаваме от години. Правим го, за да ускорим процедурите. Единият отива да докара трупа от хладилника, а другият остава при мен да оформим документите. Добре ли познаваш Майк Пасано? Колкото всички останали, свираме не младежът. Ние с теб, например, се познаваме от 6 години, подхвърли Лори. И поддържаме приятелски отношения. Ами, така е. Потвърди Марвин с леко безпокойство в гласа. Ще те помоля за една приятелска услуга, рече Лори. Но само в случай, че това няма да те притесни. Казвай. Ще се обадиш на Майк Пасано и ще го информираш, че в нощта на изчезването на Франкони е изписал един неидентифициран труп. Кажи му, че аз съм открила това. Защо да му се обаждам, когато мога просто да го изчакам да застъпи на работа? Погледна я с недоумение младежът. За да изглежда така, сякаш току-що си научил това и бързаш да му го съобщиш. Един вид колегиална загриженост, защото именно той е бил дежурен през въпросната нощ. Ох, не знам. Поколеба се Марвин. Ако му позвъня аз, ще изглежда така, сякаш искам да го изненадам и да проследя реакциите му, поясни Лори. И той неизбежно ще се почувства застрашен. Най-главното обаче е да го попиташ дали през въпросната нощ е бил посетен от двама служители на погребална агенция с полето и дали някой от тях не е отишъл лично да изкара трупа. Ще изглежда така, сякаш му поставям капан, поклати глава Марвин. Напротив, ще изглежда, че му даваш шанс да изчисти всякакви подозрения срещу себе си. Защото аз самата съм убедена, че именно хората от полето са отмъкнали Франкони. Не ми е удобно да му звъня, продължаваше да се противи Марвин. Той веднага ще разбере, че нещо става. Защо не му се обадиш ти? Вече ти казах, това веднага ще го накара да заеме защитна позиция. Точно така постъпи, когато преди няколко дни разговарях с него. Но ако не искаш, не дай. Няма да се разсърдя. В такъв случай бих те помолила да извършиш едно малко проучване вместо мен. Това пък какво означава? Попита с зле прикрито раздразнение младежът. Можеш ли да изготвиш списък на заетите в момента хладилни камери? Попита Лори. Разбира се, това не е проблем. Моля те, направи го, кимна тя и махна към компютъра на масата. Ще ми трябват 2 екземпляра. Марвин свира мене и придърпа клавиатурата. Използвайки простата и бърза програма за издирване и засичане, той скоро беше готов с искания списък, изчака принтерът да изплюе копията и мълчаливо ги подаде на Лори. Отлично. Кимна патоложката и се насочи към вратата, ела с мен. Тръгнаха по покрития с мозайка коридор и спряха пред гигантския бетонен блок в средата на моргата. От двете му страни бяха наредени металните врати на хладилните камери, в които труповете чакаха аутопсия. Лори се обърна и подаде единия екземпляр от списъка на Марвин. Започни от тази страна, а аз ще се заема с противоположната, нареди тя. Марвин извъртя очи, но се подчини. Започна да отваря вратичките една по една. Хвърляше по един бърз поглед на входящите номера, стърчащи от дървените палци, после затваряше. Лори мина от другата страна и започна същата операция. 5 минути по-късно Марвин рязко спря. Охо! Рече той. Какво има? Подвикна Лори. Ела да видиш. Младата жена заобиколи бетонния остров и се изправи до него. Беше се спрял пред една от камерите в дъното, почесваше се по главата и втренчено гледаше списъка в ръцете си. Вратичката зееше отворена. Тази камера би трябвало да е празна, смутено обяви Марвин. Лори се наведе да надникне с разтоптяно сърце. В камерата имаше труп на мъж, без табелка с входящ номер на палеца. Номерът на камерата беше 94, намираше се сравнително близо до 111, от която беше изчезнал трупът на Франкони. Марвин дръпна количката, лагерите на колелцата и пронизително изскърцаха в тишината на огромната зала. Трупът принадлежеше на мъж на средна възраст, с ярко изразени следи от травми по торса и краката. Е, това обяснява всичко, кимна Лори. В гласа й се смесиха триумф, гняв и страх. Този труп е неидентифициран, открили са го на авеню Франклин Делано Рузвелт,
прегазен от неизвестен шофьор. Джок излезе от асансьора и до слуха му достигна настойчив телефонен звън. Тръгна бързо по коридора, подозирайки, че този телефон е именно неговият, тъй като едва ли някой друг държеше вратата на кабинета си широко отворена. Набрал скорост, той едва не го подмина, но навреме сложи спирачките. Обувките му се хлъзнаха по изкуствената пътека, ръката му сграбчи слушалката. Къде изчезна? Нервно попитало. Забавиха ме в университетската болница. Професор Мейловар го помоли за мнение по едни проби малко след като приключи предишния си разговор с Лу от канцеларията на факултета. Това беше рядка чест и Джок просто не посмя да откаже. От доста време звъня през 15 минути, оплака се Лу. Извинявай. Получих една доста изненадваща информация, която изгарям от нетърпение да споделя с теб, смени тона Лу. Тоя случай наистина ще ми вземе акъла. На мен ли го казваш? Въздъхна Джок. Хайде, давай да чуем какво си научил. Вниманието му беше привлечено от някакво движение. Обърна се и видя, че на прага беше застанала Лори. Очите й блестяха, устата й бе свита в гневна гримаса, а кожата на лицето й имаше цвят на слонова кост. Я задръж за секунда. Рече в слушалката той. Лори, какво се е случило, за Бога? Трябва да говоря с теб. Процеди през стиснати зъби младата жена. Окей, но нека да. Ръката му леко размаха слушалката. Веднага. Отсече Лори. Добре, добре, кимна той, усетил, че е напрегната като опъната струна. Лу. Извинявай, но в момента трябва да поговоря с Лори. Ще ти звънна след малко. Момент. Спря го Лори. Лу Солдано ли е на среща? Ами да. Несигурно отвърна Джок. В един кратък миг изпита чувството, че Лори е бясна именно защото разговаря с Лу. Къде е той? Предполагам в службата си, свираме не Джок. Кажи му, че отиваме там. Какво? Кажи му. Настоя Лори. Тръгваме веднага. Чу ли това? Попита в слушалката Джок след като младата жена се обърна и изчезна по коридора. Аха, отвърна Лу. Какво става? Проклет да съм, ако знам, въздъхна Джок. Наежена е като търлеж. Ако не ти позвъня до 5 минути, значи наистина сме тръгнали към теб. Добре, ще ви чакам. Джок остави слушалката и се втурна навън. Лори вече беше успяла да намъкне пълтото си и стремително крачеше към асансьорите. Какво се е случило? Настигна я Джок. Зададе въпроса тихо, опасявайки се от гневното избухване. Вече съм 99% сигурна, че зная как е изчезнал от тук трупът на Франкони. Рязко се обърна младата жена. И във връзка с това ми се изясниха две неща. Първо, пръст в тази работа несъмнено има погребална агенция с полето и второ, кражбата е станала с помощта на вътрешен човек. Честно казано, не зная кое от тях ме тревожи повече. Господи, какъв трафик! Промърмори Франко Понти. Радвам се, че влизаме в Манхатън, а не се измъкваме от него. Двамата с Анджело Фачоло бяха в черния кадилак на Франко, който бавно пълзеше по моста Куинсборо. В 5:30 след обед трафикът действително достигаше пиковите си стойности. И двамата бяха облечени в елегантни костюми, сякаш отиваха на официална вечеря. Как предпочиташ да подредим задачите? Попита Франко. Първо момичето, рече Анджело и лицето му се сгърчи в грозна гримаса, която би трябвало да е усмивка. Изгаряш от нетърпение, а? Погледна го партньорът му. Анджело вдигна вежди, толкова, колкото белегът на лицето му позволяваше. От 5 години мечтая да се срещна с тази кучка на професионално ниво, изръмжа той. И вече започвах да си мисля, че това щастие никога няма да ме споходи. Излишно е да ти напомням, че изпълняваме заповед, подхвърли Франко. Точно и стриктно. Черино никога не ни даваше точни инструкции, въздъхна Анджело. Казваше ни да свършим работата и толкова. Точно по тази причина сега е в затвора, а мястото му заяви ни. Отсече Франко. Знаеш ли какво, вдигна глава Анджело. Дай да отскочим до апартамента на Степлтън. Вече съм бил в жилището на Лори Монтгомери и знам какво ни очаква там. В същото време съм малко изненадан от адреса на Степлтън. Никога не съм допускал, че един доктор може да живее на 106-та улица Запад. Идеята е добра, кимна Франко. Нека видим за какъв квартал става въпрос. Навлязоха в Манхатън.
Франко зави на запад по 59-та улица, заобиколи Сентрал парк и пое на север по Сентрал парк Уест. Анджело си спомни за онзи фатален ден на кея на американската компания за пресни плодове, когато Лори предизвика огромна експлозия. Кожата на лицето му вече беше пострадала от дребна шарка и акне, но обезобразяването и стана именно благодарение на тая противна Монтгомери, която го превърна в изрод. Тези мрачни мисли му попречиха да чуе какво казва Франко и той го помоли да повтори. Бас държа, че страшно ти се иска да я праснеш тая Монтгомери, ухили се партньорът му. На твое място в никакъв случай не бих и простил. Анджело мрачно се изсмя и попила тежкия автоматичен Валтер под лявата си мишница. Франко зави наляво по 106-та. Минаха по край оживена баскетболна площадка. Край страничната линия на игрището се бяха струпали доста зрители. Трябва да е някъде вляво, промърмори той. Ей, онзи блок с странния покрив, кимна с глава Анджело, консултирал се с листчето в ръката си. Франко намали и спря на втора линия на десетина метра от входа. Колата зад тях изсвири, той и махна с ръка да минава. През отворените прозорци на изравнилото се с тях возило се дочуха звучни ругатни. Чули го? Поклати глава Франко. Той град е пълен с простаци. Защо един доктор ще живее на подобно място? Промърморил задачено Анджело, докато очите му пробягваха по занемарената фасада на блока. Аз не знам, въздъхна Франко. Тоя блок е пълен буклук. Амендола спомена, че е малко странен, добави Анджело. Появявал се на работа с някакво скапано колело, представяш ли си да въртиш педалите от тук чак до Първо авеню и 300 улица? Няма начин. Поклати глава Франко. Но Амендола твърди, че той го прави всеки ден. Целият квартал е буклук, промърмори Франко, оглеждайки улицата от двете и страни. Тоя доктор сигурно пласира дрога. Анджело отвори вратата. Къде отиваш? Наведе се да го погледне Франко. Ще проверя дали наистина живее тук. Според Амендола, апартаментът му е на четвъртия етаж. Веднага се връщам. Анджело заобиколи колата и зачака пролука в оживения трафик. Шансът го споходи почти веднага, той прекоси уличното платно и скачи стъпалата към входа на блока. Бутна незаключената врата и влезе. Повечето от пощенските кутии бяха без табели, никоя не се заключваше. Кратка проверка на кореспонденцията в няколко от тях му даде това, което търсеше – обемист медицински каталог, адресиран до доктор Джок Степлтън. Насочи се към стълбището. Застоялият въздух беше просмукан от неприятна миризма. Стъпалата бяха мръсни, стените олющени, а на някога елегантния полюлей във входния вестибюл имаше една единствена крушка. На втория етаж течеше домашен скандал, иззад вратата долитаха гневни викове. Лесно ще се справим с Джок Степлтън, усмихна се Анджело. Веднага му стана ясно, че в тая къща никой на никого не обръща внимание. Обърна се и напусна входа. Направи няколко крачки и се дръпна до ръба на тротуара, просто, за да определи кой от подземните тунели води към задния двор на блока. Тук всички блокове бяха снабдени с подобни тунели, разположени на няколко стъпала под нивото на тротуара. Откри каквото му трябва и предпазливо се спусна надолу. Буклуците заплашваха да развалят елегантните му мокасини от Бруно Мали. Задният двор се оказа истинско бунище, в очертаното от порутена ограда пространство се валяха полуизгнили матраци, счупени столове и всякакви други непотребни вещи. Подбирайки внимателно пътя си сред тях, Анджело се отдалечи достатъчно, за да огледа противопожарната стълба на олющената фасада. Тя минаваше достатъчно близо до прозорците на четвъртия етаж, и двата тъмни. Докторът очевидно не си беше у дома. Приключил с огледа, Анджело се върна в колата. Е, изгледа го Франко. Действително живее тук, кимна Анджело. Нямам думи да ти опиша блока. Нищо не се заключва, на втория етаж се бият, на първия са пуснали телевизора до дупка. Гадно място, но изключително подходящо за нашата цел. Няма да имаме никакви затруднения. Радвам се да го чуя, кимна Франко. Но предполагам, че искаш първо да оправим жената. Не виждам защо да се лишавам от това удоволствие, зловещо се ухили Анджело. Франко включи на скорост. Подкараха на юг, излязоха на авеню Кълъмбъс, прекосиха Бродвай и поеха по Второ авеню. Не след дълго стигнаха 19-та улица.
Този път Анджело не направи справка с никакви листчета, а директно посочи сградата, в която живееше Лори. Франко откри подходящо място за паркиране и изключи мотора, точно под знака, който забраняваше подобни операции. «Държиш да се качим отзад, а?» попита той, докато очите му опипваха фасадата. «По няколко причини», кимна Анджело. «Тя живее на петия етаж, прозорците й гледат към вътрешния двор. При всички случаи трябва да влезем там, за да видим дали си е у дома. Прозорците, които светят и се виждат от тук, са на съседката й, много любопитна жена. Колкото пъти съм се качвал горе, толкова пъти отваряше да види кой отива при Монтгомери. А апартаментът на докторката има връзка с аварийната стълба, от която се слиза направо в двора. Зная го, защото именно по нея я преследвахме». «Добре, успя да ме убедиш, кимна Франко. Дай да се залавяме за работа». От задната седалка взе сакчето с инструментите за отваряне на врати, сред които имаше и една штанга халиган, от онези, с чиято помощ пожарникарите проникват по спешност в обхванатите от огън жилища. Насочиха се към пролуката между блоковете, от която се излизаше в задния двор. «Чух, че успяла да ви се изплъзне, макар и за малко», промърмори Франко. «Това и прави чест, тъй като малцина могат да се похвалят, че са избягали от теб и Тони Руджерио». «Не ми напомняй, моля те», изпъшка Анджело. «Да работиш с Тони е все едно да мъкнеш чувал с пясък на раменете си». Влязоха в двора, едно сравнително просторно пространство, което някога трябва да е било градина. Отдалечиха се достатъчно, за да виждат прозорците на петия етаж. Бяха тъмни. «Май ще имаме време да организираме едно мило посрещане», ухили се Франко. Анджело мълчаливо пристъпи към желязната врата на аварийното стълбище и надя на кожените си ръкавици, Франко измъкна фенерче. Ръцете на гиганта трепереха от нетърпение. Най-сетне. След 5 години чакане най-сетне щеше да пипне проклетата кучка, която му беше причинила неописуеми страдания. Ключалката се запъна, той отдръпна ръцете си и направи опит да се успокои. След малко направи нов опит, този път езичето покорно штракна и вратата се отвори. 5 етажа по-горе изобщо не си направи труда да вади специалните инструменти. Предварително знаеше за многобройните резета, с които беше оборудвана вратата на Лори. В ръцете му се появи пожарникарската штанга. Вратата пропука и 20 секунди по-късно двамата бяха вътре. Изправиха се в тясното коридорче и затаиха дъх. Искаха да се уверят, че звуците от насилственото им проникване в апартамента на докторката не са привлекли вниманието на съседите. «Исусе Христе!» прошепна Франко и се закова на място. «Нещо се отърка в краката ми». «Какво?» подскочи от изненада Анджело. Нервите му бяха опънати до крайност. «О, не е опасно», отвърна с облегчение партньорът му. «Някаква шибана котка». Едновременно доловиха силното мъркане в мрака, нервите им се отпуснаха. «Какъв късмет», промърмори Анджело. «Я ядай насам». Бавно и с безкрайно внимание двамата напуснаха тъмния коридор, прекосиха кухнята и влязоха в хола. Тук светлината от прозорците беше напълно достатъчна. «До тук добре», промърмори Анджело. «Сядаме и чакаме», кимна Франко. «Ще ида да потърся нещо за пиене в хладилника. Какво ще кажеш за една бира?» «С удоволствие», ухили се Анджело. В полицията Лори и Джак бяха помолени да се легитимират и да минат през метал детектора на входната врата. Едва след това им позволиха да се качат в асансьора. Луги чакаше на площадката. Първата му реакция беше да пристъпи към Лори, да хване с две ръце раменете и да надникне в очите й. «Какво се е случило?» В гласа му прозвуча дълбока тревога. «Вече всичко е наред», потупа я по гърба Джак. «Нашата приятелка възвърна самообладанието си». «Така ли?» Недоверчиво проточи Луи внимателно огледа младата жена. «Добре де, всичко е наред», не успя да сдържи усмивката си тя. «Джак е прав. Чувствам се леко засрамена, че го подкарах насам». «Слава Богу», въздъхна с облегчение Луи и направи широк жест. «Моля, заповядайте в покоите ми». Влязоха в кабинета и се настаниха по столовете. «Мога да ви предложа кафе, но съветът ми е да откажете», рече Лу. «По това време на денонощието помощният персонал прави някаква подозрителна течност, годна единствено за почистване на канализацията». «Не се безпокой», рече Лори. Джак огледа спартанската обстановка и неволно потръпна.
преди около година беше идвал тук за последен път, избягнал смъртта на косъм. Мисля, че разбрах как е изчезнал трупът на Франкони, започна Лори. Ти ме подиграваше за подозренията към погребална агенция с полето, но ще трябва да се извиниш. Всъщност, мисля, че вече е време да се намесиш. Описа подробно събитията през последните дни, като подчерта, че съучастникът на мафиозите от патологическия център им е посочил входящия номер на един от неидентифицираните трупове, който е бил съхраняван в непосредствена близост до трупа на Франкони. Когато приемниците на съответния покойник са двама, единият отива да го извади от хладилника, а другият оправя документите с дежурния в моргата, поясни тя. Обикновено нашият човек вече е подготвил трупа, в смисъл, че го е извадил от камерата и го е положил на количката, покрит с чершав. В случая с Франкони нещата вероятно са се развили последния начин. Шофьорът на погребалната кола изважда тялото, чието входящ номер му е предварително известен, сваля му табелката и го тиква в някоя от многобройните празни камери. После слага въпросната табелка на палеца на Франкони и спокойно спира количката с мъртвеца пред канцеларията за приключване на формалностите. Дежурните по морга никога не проверяват самоличността на трупа, гледат само входящия номер на палеца. Сценарият ти е напълно логичен, кимнало. Но разполагаш ли с факти, които да го подкрепят? Открих трупа, чието входящ номер е бил поискан от Сполето, отвърна Лори. Беше в една камера, обозначена в компютъра като празна. А името Франк Глисън е напълно измислено. О! Приведе се над бюрото Лу, интересът му видимо се увеличи. Това започва да ми харесва. Особено като се сетя за брачния съюз, свързващ Сполето с фамилията Лучия. Това може да се окаже изключително важно. Неволно ми напомня за Ал Капоне и присъдата му за неплатени данъци. Искам да кажа, че успеем ли да свържем кражбата на трупа с хора от фамилията Лучия, автоматически ще получим повод да ги разбием като престъпна организация. Да не забравяме и друг важен факт, намеси се Джак. Това, което е открила Лори, внушава за някаква връзка между организираната престъпност и нелегалната трансплантация на органи. Връзка, която е изключително опасна, кимнало. Затова предлагам да сложим точка на всякакви аматьорски начинания. От тук нататък нещата поемаме ние. Мога ли да разчитам на честната ви дума? Лично аз с удоволствие оставям нещата в ръцете на полицията, въздъхна Лори. Но не мога да забравя, че в патологическия център има агент на мафията. Остави това на мен, а? Подхвърлило. Престъпните организации често прибягват до брутално заличаване на следите си, особено с насила принудени да им сътрудничат хора. Възнамерявам да обсъдя този въпрос директно с Бингъм, като междувременно ви предупреждавам да се държите на страна. Тези хора могат да бъдат изключително опасни. Вече знам това, мрачно кимна Лори. Аз пък съм прекалено ангажиран с моята част от загадката и не мога да не те попитам какво ново имаш за мен. Изгледа го многозначително Джак. Куп неща, отвърна Лу и придърпа към себе си дебел том, голям колкото масичка за кафе. Изпъшка под тежестта му, но все пак успя да го връчи на Джак. Подяволите! Изненада се Джак. Какъв е този атлас? Ще ти трябва, увери го Лу. Не ме питай колко усилия ми струва да го домъкна тук. Нищо не разбирам. Г4 с Франкони е пристигнал в Франция от Екваториална Гвинея. Откъде? Сбърчи чело Джак. Никога не съм чувал за Екваториална Гвинея. Това държава ли е? Разтвори на страница 152, разпореди се Лу. А какво е това Г4, което споменаваш заедно с Франкони? Обади се Лори. Частен самолет, отвърна детективът. Успях да изпълня молбата на Джак и открих, че Франкони е пътувал извън страната. Отначало мислехме, че е отскочил до Франция, но тази информация сочи съвсем друго. Джак намери страница 152 на Атласа. На нея беше отпечатана географска карта, озаглавена Западно-Конгуански басейн. До тук добре, обяви той. А сега? Ето я тук, приведе се на драмото му. Тази малка страна между Камерун и Габон. Самолетът е излетял от градбата, разположен на крайбрежието. Пръстът му посочи съответната черна точица. Почти цялата територия на страната беше маркирана в тъмно-зелено. Лори стана и също се приведе на драмото на Джак. Мисля,
че съм чувала името на тази страна, промърмори тя. Май беше във връзка с писателя Фредерик Форсайт, който именно там написал своя известен роман «Бойни кучета». Лусмаяно се плесна по челото. «Господи, как е възможно да помниш подобни неща?» промърмори той. «Аз не помня дори какво съм обядвал вчера. Чета много, свирам Енелори. Интересувам се от живота на писателите. Но какво може да означава всичко това?» оплака се Джак. «Това тук е най-изостаналата част на Африка, територията на страната изглежда от край до край покрита джунгла. Не може Франкони да е получил черния си дроб там?» В първия момент си помислих същото, кимнало. Но останалата част от информацията е далеч по-смислена. Потърсих седалището на Alpha Aviation в Невада, а оттам стигнах и до реалния собственик на компанията. Оказа се корпорацията Genesis с централен офис в Кембридж, Масачузетс. Знамя, кимна Лори. Това е голяма фирма за биотехнологии, която произвежда различни ваксини. Помня я, защото една моя приятелка, която е брокер на борсата в Чикаго, горещо ми препоръча да купя акции от нея. Непрекъснато ми дава подобни идеи, вероятно, защото си въобразява, че имам свободни пари за инвестиции. Биотехнологии, значи. Промърмори замислено Джак. Това е нещо ново. Вероятно има някаква връзка с нашето разследване, но не мога да си представя какво ще търси една биотехнологическа корпорация в страна като Екваториална Гвинея. А какво означава тази дъщерна фирма в Невада? Вдигна глава Лори. Нима Genesis се опитва да скрие факта, че притежава частен самолет? Съмнявам се, просто защото прекалено лесно открих връзката, поклати глава Лу. В случай, че действително искат това, адвокатската кантора в Невада щеше да си остане фиктивен собственик на Alpha Aviation. Но вместо това на първото общо събрание на фирмата за президент и главен изпълнителен директор е бил назначен директорът на финансовите въпроси на Genesis. Но защо Невада за компания с седалище в Масачузетс? Продължаваше да недоумява Лори. Не съм юрист, но сигурно става въпрос за финансови отговорности и данъчни облекчения, отвърнало. Масачузетс е най-ужасното място по отношение на подобни прегрешения. Предполагам, че Genesis отдава самолета си на лизинг за времето, през което не го използва. А за страховките за подобен вид дейност са най-благоприятни именно в Невада. Добре ли познаваш тази брокерка, за която спомена? Извърна се Джак към Лори. Приятелка ми е, кимна младата жена. Бяхме със студентки в университета Уеслея. А можеш ли да я попиташ дали знае за някаква връзка на Genesis в Екваториална Гвинея? Предполага се, че познава в детайли дейността на фирмата, след като ти препоръчва акциите й. Без съмнение е така, кимна Лори. Джин Корвин беше изключително амбициозна студентка, в сравнение с нея ние изглеждахме като бавно развиващи се. Може би да позвани от тук. Извърна се към детектива Джак. Няма проблеми, кимна Лу. Още сега. Изненада се Лори. Ще я хванеш на работа, рече Джак. А именно там трябва да държи документацията за компанията, нали? Сигурно си прав, промърмори Лори, настани се зад бюрото на Лу и набра справки в Чикаго. Джак използва времето да изцеди от Лу всичко относно последните му проучвания. Беше наистина впечатлен от начина, по който детективът беше успял да се добере до информацията за Екваториална Гвинея. Приведени на Датласа, двамата установиха, че малката африканска държавица действително се намира съвсем близо до екватора. Просто не мога да си представя как изглежда подобно място, призна с въздишка Лу. Аз пък мога, вдигна глава Джак. Там е горещо, пълно с всякакви гадни насекоми и непоносима влага. Звучи страхотно, мрачно, поклати глава Лу. Не бих си прекарал отпуската там, кимна Джак. Но от друга страна е максимално затънтено, нали? Лори приключи с телефона и се завъртя заедно с стола. Джин се оказа точно толкова организирана, колкото очаквах, рече тя. За броени секунди извади информацията за Genesis, след което ме попита какво количество акции съм закупила. Беше съкрушена като разбра, че не съм купила нищо. В последно време цената на тези акции скочила тройно, а самите те били разделени на части, тъй като станали прекалено скъпи за цялостно закупуване. Това добре ли е? Попитало. Даже отлично, кимна Лори.
Ако действително бях вложила пари в тези акции, сега със сигурност бих могла да си подам оставката и да живея от дивидентите. Джин каза, че в момента Генсис е втората по големина биотехнологическа компания в света, управлява я президент на име Тейлър Кабот. А каза ли нещо за Екваториална Гвинея? Попита Джак. Разбира се, кимна Лори. Една от главните причини за успеха на компанията е фермата за примати, създадена в Екваториална Гвинея. Първоначално я използвали за ограничени изследвания в рамките на компанията, после на някого му хрумнало да я предложат на сродни биотехнологически и фармацевтични фирми. Успехът надхвърлил и най-смелите очаквания. Значи ферма за примати в Екваториална Гвинея, а? Сбърчи чело Джак. Точно така, кимна Лори. А приятелката ти има ли представа за причините подобна ферма да бъде създадена именно там? Според меморандум, издаден от някакъв специализиран екип за икономически анализи, Генсис се е спряла на Екваториална Гвинея поради изключително благоприятните условия, предложени от тамошното правителство. То дори променило законодателството си, за да улесни дейността на компанията. По всяка вероятност, Генсис се е превърнала в основен източник на валутни постъпления за страната. Можеш ли да си представиш мащабите на корупцията, съпътстваща подобно начинание? Попита Джак, извръщайки се към Лу. Детективът само подсвирна. Меморандумът сочи още, че голяма част от въпросните примати обитават територията на Екваториална Гвинея, а това им позволява да заобикалят международните ограничения за експорт-импорт на застрашени животински видове, каквито например са шимпанзетата, добави Лори. Значи, ферма за примати, промърмори Джак с поклащане на глава. Това може да означава всичко. Нима ще се натъкнем на ксенографтия? Хей, не започвайте пак с лекарския си жаргон. Оплака се Лу. Какво за Бога означава ксенографтия? Невъзможно. Поклати глава Лори. Ксенографтията причинява спонтанна реакция на отхвърляне. А в чернодробната секция, която ми показа, липсват следи от остри възпалителни процеси. Вярно, кимна Джак. При това не е взема лекарства за потискане на имунната система. Кажете ми за какво става въпрос, удари го на молбало. Каква е тази ксенографтия? Процес, при който на човек се трансплантира животински орган, кратко отвърна Лори. Нещо като онова присаждане на сърце от бабун на бебето Фей, което предизвика шумен скандал преди години. Присви очило. Точно, кимна Лори. Новите лекарства за потискане на имунната система върнаха интереса към ксенографтията, добави Джак. Напоследък са регистрирани далеч по-успешни трансплантации от случая с бебето Фей. Главно при присаждане на свински сърдечни клапи, рече Лори. Естествено, това повдига цял куп въпроси от морално естество и хвърля в истерия различните природозащитни групи. Възможно ли е по време на посещението си в Африка Франкони да е получил черен дроб от примат? Попита Лу. Не виждам как, въздъхна Джак. Тук Лори е напълно нарава. Няма никакви следи от отхвърляне на органа, а такива винаги съществуват, дори и при перфектна съпоставимост. Изключение правят единствено органите на еднояйчни близнаци. Но Франкони е бил в Африка, настояло. И когато се е върнал оттам е бил нов човек, въздъхна Джак, вдигна ръце и се изправи. Не зная какво да мисля. Това е пълна загадка за мен, особено при наличието на намеса от страна на организираната престъпност. Лори също стана. Тръгвате ли си? Изгледа ги Лу. Да, кимна Джак. Лично аз съм уморен и объркан, а с нощи почти не спах. Не изпуснах телефона няколко часа подред след идентифицирането на Франкони. Въртях на всички европейски организации за трансплантация на органи, чието номера успях да открия. А какво ще кажете да хапнем набързо в малката Италия? Предложи Лу. Ей, къде е, задъгъла? Без мен, отказа Джак. Имам да въртя педалите, а на този етап всякаква храна ще ме довърши. Аз също отказвам, рече Лори. Искам да се прибера у дома, тъй като мечтая за един душ. Втора вечер подред оставам до късно и съм гроги. Лу кимна и каза, че има още малко работа. Гостите му се сбогуваха, върнаха временните си пропуски на постовия в фоайето и напуснаха сградата. Успяха да хванат едно такси малко по-нататък, пред главния вход на кметството. По-добре ли си? Попита Джак след като колата пое нагоре по Боулъри.
По лицата им пробягваха разноцветни светлини. Много по-добре, кимна с облегчение Лори. Нямаш представа колко ми олекна след като тръснахме всичко в ръцете на Лу. Мисля, че просто нямаше друг начин, въздъхна Джок. Фактът, че става въпрос за намеса на организираната престъпност в трансплантацията на органи, е достатъчно обезпокоителен, да не говорим за присъствието на техен човек в съдебна медицина. А ти как си? Изгледа го Лори. Хвърли много усилия за идентификацията на Франкони. Работата беше трудна, но интересна, отвърна Джок. Особено след като направихме връзката с биотехнологически гигант като Генсис. Винаги съм се плашил от таинствеността, с която подобни компании обгръщат своята научно-изследователска дейност. Действат буквално по системата, използвана от военните по време на студената война. Никой не знае какво правят, за да възвърнат инвестициите си. Преди 10-20 години не беше така, всички биомедицински изследвания бяха на светло, хората имаха достъп до тях. Жалко, че няма още някой като Лу, на когото да тръснеш своите грижи, усмихна се Лори. Наистина, въздъхна Джок. Какво възнамеряваш да правиш от тук нататък? Възможностите ми май се изчерпаха, унило призна Джок. Предстои ми да чуя мнението на един ветеринарен патолог, а след това не знам. Значи вече ти е хрумнала мисълта за ксенографтия. Изненадано го погледна Лори. Не, предложението не беше мое, призна той. Направи го един паразитолог в болницата, според когото грануломата в чернодробната проба може да се дължи на някакъв непознат паразит. Не е зле да подхвърлиш тази идея и на Тед Линч, рече Лори. Той е специалист по ДНК анализите, в торбата му сигурно ще има нещо, което да каже категорично да или не. Браво на теб! Погледна я с възхищение Джок. Как можеш да даваш толкова разумни предложения, въпреки умората? Удивяваш ме, още повече, че собственият ми мозък отдавна е изключил. Комплиментите винаги са добре дошли, закачливо отвърна Лори. Особено на тъмно, когато не ме виждаш как се изчервявам. Започвам да мисля, че единственият начин да разреша проклетата загадка е едно бързо пътуване до Екваториална Гвинея, рече с въздишка Джок. Лори рязко се извъртя и направи опит да надникне в очите му. Шегуваш се, нали? Нямам друг начин, свира мене Джок. Не мога да позвъня в Генсис, не мога да отскоча до централата им в Кембридж и да кажа, здрасти, я кажете какво става в Екваториална Гвинея. Хей, това е Африка. Погледна го с ужас Лори. На другия край на света. Какво те кара да мислиш, че ще откриеш нещо там, след като не можеш да го откриеш в Кембридж? Може би ще ги изненадам, отвърна Джок. Предполагам, че нямат много гости там. Това е чиста лудост. Отчаяно вдигна ръце Лори. Спокойно, не съм казал, че тръгвам, усмихна се Джок. Казах само каква мисъл се върти в главата ми. Предлагам да я изхвърлиш оттам. Категорично отсече Лори. Стигат ми и останалите грижи. Трогнат съм. Иронично подхвърли Джок. Как не? Изгледа го тя. Ако беше трогнат, щеше да се вслушаш в молбата ми да не се разкарваш из града с проклетото колело. Таксито спря пред блока и тя понечи да отвори чантичката си, но Джок я спря. Аз черпя, рече той. Хубаво, кимна Лори, отвори вратата и изведнъж се спря. Ако ще си ходиш с такси, по-добре е ла горе да хапнем нещо. Няма начин, поклати глава Джок. Колелото ме чака, трябва да си го прибера. А с пълен стомах положително ще заспя. Може да ти се случи и нещо по-лошо, подхвърли Лори. Тогава да не рискуваме, ухили се той. Лори слезе от колата и се приведе над прозорчето. Обещай, че няма да хукнеш за Африка още тази нощ. Настоятелно прошепна тя. Джок замахна да я плесне, но тя пъргаво отскочи назад. Лека нощ, Джок. Лека нощ, Лори. Ще ти се обадя веднага след като разговарям с Лорен. О, бях забравила, кимна тя. Ще чакам да позвъниш. Затръшна вратичката и изчака таксито да завие зад ъгъла на Първо авеню. После се насочи към входа на сградата. Странен тип е този Джок, рече си. Странен, но привлекателен. В асансьора си представи освежителния душ и топлата хавлия, обзея нетърпеливо очакване. Дари да Брайан Глър с една хладна усмивка, после започна да се занимава с многобройните ключалки на входната врата.
Затръшна я след себе си доста силно, просто за да подчертае презрението си към нахалната съседка. Остави пощата на туалетната масичка и започна да съблича пълтото си. Протегна ръка в тъмния гардероб, пръстите й напипаха свободна закачалка. Влезе в хола и потърси ключа за лампиона. Направи две крачки по посока на кухнята, после изведнъж изпищя и пощата се разпиля по пода. В хола седяха двама мъже. Единият на дивана, другият на люлеещия се стол с антикварна стойност. Том доволно дремеше в скута на онзи върху дивана. Другият държеше пистолет с дълъг заглушител, насочен право в гърдите й. «Добре дошла у дома, доктор Монтгомери», рече Франко. «Искам да ви благодаря за виното и бирата». Очите на Лори се сведоха към празната бутилка от бира и чашата за вино върху масичката. «Моля, седнете», продължи Франко и посочи стола в средата на стаята. Лори не беше в състояние да помръдне. В главата й се мерна мисълта да хукне към телефона в кухнята, но веднага я отхвърли като абсурдна. А да избяга обратно през входната врата си беше чиста утопия заради многобройните ключалки и резета. «Моля ви». Повтори с лицемерна любезност Франко и сърцето й замръзна от ужас. Анджела отмести котарака от скута си и стана. В следващия миг направи крачка напред и нанесе силен удар с опакото на дланта си. Лори отлетя назад, блъсна се в стената и бавно се свлече на колене. От разцепената й устна потече кръв и започна да капе по паркета. Анджело се наведе и грубо я вдигна на крака. Побутна я към стола и тя безмълвно се подчини. Беше почти парализирана от ужас. «Така вече е по-добре», кимна Франко. Анджело се наведе и спря лицето си на сантиметри от нейното. «Помниш ли ме?» Дрезгаво изръмжа той. Лори вдигна очи и с цената на огромни усилия ги задържа върху обезобразеното лице срещу себе си. Имаше чувството, че гледа някакъв филм на ужасите. Направи опит да преглътне, но само за да установи, че гърлото й е съвсем сухо. Неспособна да издаде някакъв звук, тя само поклати глава. «Не го помните». Вдигна вежди Франко. «О, докторе! Страхувам се, че наранихте чувствата на Анджело, една доста опасна постъпка от ваша страна при създалите се обстоятелства». «Съжалявам», успя да прошепне Лори и в същия момент си даде сметка, че лицето на мъжа срещу нея е силно обгорено. Следователно това не можеше да бъде друг, освен Анджело Фачоло, дясната ръка на Черино, когато очевидно бяха освободили от затвора. 5 години чакам този момент. Изръмжа Анджело и отново я удари. Тялото й политна и почти се свлече върху килима с главата надолу. От носа й рукна кръв и започна да попива в плътната материя. «Достатъчно, Анджело!» Обади се предупредително Франко. «Не забравяй, че трябва да поговорим с нея». В продължение на една безкрайно дълга секунда Анджело остана надвесен над тялото на Лори, готов да започне с ритниците. После се овладя и бавно се върна на дивана. Хвана котарака, положи го в скута си и започна да го гали с бързи и резки движения. Том моментално замърка. Лори бавно се изправи. Вдигна ръка и предпазливо опипа разбитото си лице. Устната й вече беше подута. Наложи се да стисне носа си с два пръста, за да спре кръвотечението. «Слушайте ме внимателно, доктор Монтгомери», погледна я тежко Франко. «Както можете да се досетите, за нас не представлява трудност да се появим тук, в дома ви. Напомням ви това с надеждата да проумете, че сте напълно беззащитна. Имаме към вас една молба, да обърнете гръб на случая Франкони. Достатъчно ясно ли се изразих?» Лори боязливо кимна с глава. «Много добре», усмихна се Франко. «Ние сме разумни хора и аз възнамерявам да ви го докажа веднага. Молбата, която ви отправихме току-що, ще приемем като лична услуга от ваша страна и съответно ще ви се отплатим с услуга. По стечение на обстоятелствата знаем кой е убиецът на господин Франкони и възнамеряваме да споделим тази информация с вас. Видите ли, господин Франкони не беше добър човек и затова го убиха. Точка по въпроса. Следвате ли мисълта ми?» Лори отново кимна, погледна към Анджело и побърза да отмести очи. «Убиецът се казва Видо Дел Барио», продължи Франко. «Той също не е добър човек, въпреки че освободи обществото от негодник като Франкони». В ръката му появи листче хартия. «Ето, направих си труда да изпиша името му буква по буква, за да не стане грешка. Значи услуга за услуга». Франко замълча и я погледна с очакване. «Разбрахте какво ви казах, нали?» попита той, след като паузата се проточи. Лори кимна за трети път. «Сама виждате,
че не искаме кой знае какво, рече с лека въздишка бандитът. За да бъда откровен до край ще кажа, че Франко ни беше лош човек. На съвестта му тежаха няколко убийства и напълно заслужаваше съдбата си. По отношение на вас бих добавил, че няма начин да осигурите безопасността си в огромен град като Нью-Йорк. А присъстващият тук Анджело изгаря от желание да му паднете в ръчичките. Но за ваш късмет нашият шеф не обича грубостите и предпочита нещата да се уреждат по пътя на разумните преговори. Разбирате ли какво ви казвам? Този път Лори се почувства задължена да вземе участие в монолога и с подавен глас отвърна, че разбира. Много добре. Рече Франко, шляпна се с длани по коленете и бавно се изправи. Радвам се, че се видяхме очи в очи, докторе. Бях чувал много хубави неща за вас. Тикна револвера в кобура си, навлече скъпия Лоден Ферагамо и се извърна към партньора си. Да вървим, Анджело. Нека оставим нашата домакиня да вземе душ и да приготви вечерята си. Изглежда ми доста уморена. Анджело се надигна, направи една крачка по посока на Лори, после изведнъж направи рязко движение с китките си, шията на котарака страховито пропука и Том застина, без да издаде дори звук. Анджело хвърли мъртвото тяло в скута на Лори и последва Франко към изхода. О, не! Простена Лори и прегърна още топлото тяло на любимото животно, което беше гледала в продължение на цели 6 години. После бавно се изправи и с усилие се насочи към вратата. Краката й неудържимо се подгъваха. От към площадката долетя звук на затваряща се врата, последващ от приглушеното свистене на асансьора. Първата й реакция беше да се втурне към телефона в кухнята. Искаше да се обади в полицията, но в главата й все още отекваха думите на Франко за уязвимостта на хората от големия град. Пред очите й се появи обезобразеното лице на Анджело с заплашителен поглед. Осъзнала, че е в състояние на шок, тя бавно остави слушалката. Хрумна и да звънне на Джок, но после се сети, че той едва ли се е прибрал. Положи тялото на котарака в една кутия от стиропор, покри го с купчета лед от хладилника и бавно се насочи към банята, за да провери пораженията по собственото си тяло. Колоездачният етап от моргата до 106-та улица се оказа доста по-приятен от очакванията. Джак въртеше педалите с очудваща лекота и вероятно поради този факт си позволи да прекоси една част от Централ Парк, за пръв път след повече от година. Спринтирането на извитите алеи беше малко страшничко, но едновременно с това много приятно. През по-голямата част от времето мислеше за Генсис и Екваториална Гвинея. Какво ли представлява тази неизвестна западноафриканска страна? Предлу беше изказал предположението, че там със сигурност е влажно, горещо и мръсно, но не знаеше дали наистина е така. Запита се какво би могъл да направи и Тед Линч. Преди да потегли от моргата му звънна у дома и го информира за вероятността от ксенографтия. Тед каза, че това може да се провери чрез тестуване на една специална зона от ДНК, наситена с рибозомални протеини. Тази зона била строго индивидуална за всяко живо същество, а самият сравнителен тест бил записан на специален CD-ROM. Изскочи на 106-та с идеята да се отбие в кварталната книжарница и да потърси някакви материали за Екваториална Гвинея. Но оживлението на баскетболната площадка го накара да промени плановете си. Беше му хрумнало, че в града не може да няма емигранти от тази страна. В Нью-Йорк живеят хора от всички части на света. Вкара колелото в алеята, влезе на площадката и го опря на телената ограда. Не си направи труда да го заключва, макар че да оставиш велосипед за $1000 незаключен в квартал като този, си беше чиста авантюра. На практика обаче, площадката беше единственото място в Нью-Йорк, където Джак се чувстваше абсолютно спокоен за превозното си средство. Насочи се към тълпата от играчи, които очакваха реда си край страничната линия. Кимна на плюнката и светкавицата, а после насочи вниманието си към игралното поле, на което се водеше поредната гореща битка. В центъра й, както винаги, беше Лорън. Повечето от топките минаваха през него, той финтираше, дриблираше и стреляше в коша, а след всяко успешно попадение надаваше тържествуващ рев мандизи. Напомняйки на противниците, че тук всяко удоволствие се заплаща. Четвърт час по-късно играта беше решена посредством един от специалитетите на Лорън и победената петорка Унило се насочи към страничната линия. Лорън огледа зрапачите, зърна Джак и бавно се приближи към него. Да не си решил да се включиш? Подвикна той. Ще си помисля, отвърна Джак.
но искам да ти задам два въпроса. Първо, какво ще кажеш да вземеш Натали и да излезем някъде през уикенда? Лори много иска да ви види. Крайно време беше, човече, ухили се младежът. Натали от сума време насам ме натиска за вас двамата. Второ, случайно да познаваш черни братя от една малка африканска страна, която се нарича Екваториална Гвинея? Човек никога не знае какво ще чуе от устата ти. Оплака се Лорън. Чакай малко, нека помисля. Намира се на западното африканско крайбрежие, между Камерун и Габон, подсказа Джак. Знам къде се намира, отвърна с достоинство Лорън. Открита е от португалците и колонизирана от испанците. Но на практика черните мъже са я открили много по-рано. Впечатлен съм, призна с уважение Джак. Аз самият никога не бях чувал за нея. Нищо чудно, защото едва ли си посещавал курсове по история на чернокожата раса, свира мене Лорън. Но за да отговоря на въпроса ти, ще кажа да, наистина, познавам двама души от Гвинея. Семейство на име Деме, което живее на две къщи от теб, по посока на парка. Джак погледна към блока си, после отново спря очи върху леко запотената лице на Лорън. Ще бъде ли удобно да ме запознаеш с тях? Попита той. Интересът ми към Екваториална Гвинея е много голям. Няма проблем, кимна младежът. Главата на семейството се казва Естебан, държи магазинчето Меркадо на Кълъмбъс. А онзи там с оранжевите гуменки е синът му. Джак проследи посоката, в която сочеше показалеца на Лорън. Момчето с оранжевите маратонки беше от редовните посетители на площадката. Кротко и тихо, но много добър играч. Ела да поиграем малко, а после ще те представя на Естебан, предложи Лорън. Той ми е приятел. Става, кимна Джак. След колоездачния пробег действително му се щеше да разкърши мускули на площадката. Събитията през изминалия ден го бяха превърнали в топка от нерви. Обърна се, взе колелото и пресече улицата. Изкачи стълбите на един дъх с велосипеда на рамо, отключи вратата на апартамента и се насочи към спалнята, за да вземе екипа си. 5 минути по-късно беше готов и тръгна към вратата. Спря го телефонът. В първия миг реши да не вдига, но после се сети за Тед Линч и неговите експерименти с ДНК. Но в слушалката прозвуча разплаканият глас на Лори. Натика няколко банкноти в процепа на предната седалка и изскочи от таксито. Намираше се пред входа на блока, на същото място, където беше преди по-малко от час. Хукна към вратата и натисна бутона на домофона. Беше облечен в баскетболния си екип. Лори го чакаше на площадката. Господи! Ахна той! Какво ти е на устата? Ще зарасне, стоически въздъхна Лори, после изведнъж се стрелна към вратата на Дебра Енглър и изкрещя да си гледа работата. Съседката побърза да затвори. Джак я прегърна през рамото и внимателно я въведе в апартамента. Седни и ми разкажи какво се е случило, бутна я на дивана той. Убиха Том. Проплака Лори. Вече беше оплакала любимото си животно, но при въпроса на Джак от очите й отново рукнаха сълзи. Кой го уби? Лори изчака малко да успокои дишането си и започна. Бяха двама, но аз познавам само единия. Той ме удари и уби Том. Името му е Анджело, същият, който ми причиняваше кошмари. Сблъсках се с него по време на аферата Черино. Мислех, че все още е в затвора. Не мога да си представя защо са го освободили. Ужасен тип, с обезобразено от изгаряния лице. Убеден е, че аз съм виновна за това. Дошъл е да си отмъщава, така ли? Вдигна вежди Джак. Не, това беше предупреждение. Казаха ми да зарежа случая в Ранкони. Не може да бъде. Подскочи Джак. Това е мой, а не твой случай. Ти явно беше прав като ме предупреждаваше, че любопитството относно начина, по който изчезна тялото, ще ми донесе неприятности. Мисля, че сама си ги изпросих, посещавайки погребална агенция с полето. Изобщо не съм имал предвид неприятности с мафията, с недоумение отвърна Джак. Очаквах да имаш неприятности с Бингъм, нищо повече. Предупреждението на Анджела ми беше поднесено под формата услуга на услуга, въздъхна Лори. Тяхната беше името на убиеца на Франкони. Даже ми го написаха. Взе листчето от масичката и го подаде на Джак. Видо Дел Барио, прочете Джак и вдигна поглед към младата жена. Устните и носът ти бяха подути, под окото и се оформяше тъмен отук. Този случай беше странен още от началото си, но сега става и опасен.
Я ми разкажи всичко, което се случи. Лори му предаде всички подробности, от момента на прибирането си до телефонното обаждане в апартамента. Спомена дори за причините, поради които не е набрала 911. Разбирам, кимна Джак. В случая полицаите от кварталния участък едва ли биха могли да ти помогнат. А сега какво да правя? Въпросът беше по-скоро риторически, тъй като тя не очакваше отговор. Дай да видим задната врата, предложи Джак. Лори го поведе към кухнята и коридорчето зад нея. Охо! Рече той, зърнал процепите в масивното дърво, на което не бяха помогнали дори многобройните резета. Тази вечер няма да нощуваш тук. Мога да отида при родителите си, кимна тя. Ще дойдеш при мен. Отсече той. Аз ще спя на дивана. Лори изпитателно го изгледа. Не беше сигурна дали зад тази внезапна покана се крие нещо повече от грижата за безопасността й. Събирай си нещата, разпореди се той. Вземи си дрехи за няколко дни, защото тази врата трябва да бъде сменена. Трябва да направя нещо и за бедния Том, тъжно промълви Лори. Джак замислено се почеса по главата. Можеш ли да намериш някаква лопата? Попита след секунда той. Имам само една малка, с която обработвам саксиите, отвърна младата жена. Какво си намислил? Ще го погребем в задния двор, намусено отвърна Джак. Май ставаш сантиментален, а? Леко се усмихна тя. Просто знам какво е да изгубиш любимо същество, задавено рече той. В един кратък миг го обзе онова мъчително чувство, което изпита, когато позваниха да му съобщят за самолетната катастрофа, отнела живота на жена му и двете му дъщери. Докато Лори опаковаше нещата си, той нервно крачеше напред-назад, опитвайки се да насочи вниманието си към сегашните събития. Трябва да се обадим на Луи да му предадем името на Видо Дел Барио, промърмори той. Аз мисля така, отвърна от към дрешника Лори. Дали да го потърсим още сега? Длъжни сме, кимна Джак. А той ще реши какво да предприеме. Ще му звъннем от моя апартамент. Нали му имаш домашния телефон? Да, кимна Лори. Знаеш ли, този инцидент е тревожен не само поради личната ти сигурност, подхвърли замислено Джак. Той доказва подозренията ми, че организираната престъпност има някаква връзка с трансплантацията на органи. Може би става въпрос за някаква черноборсаджийска операция. Лори се появи от дрешника с обемист сак през рамото. Но как е възможна трансплантация без приемането на имунодепресанти? Попита тя. Не забравя и странните резултати от ДНК тестовете на ТЕД. Имаш право, въздъхна Джак. Нещата напълно се разминават. Може би още направи връзката, подхвърли тя. Би било чудесно. Но тази вечерният инцидент придава нова примамливост на идеята ми да отскоча до Африка. Хей, не говори глупости. Рязко се обърна Лори, насочила се към банята. Не съм имал личен контакт с организираната престъпност, призна Джак. Но в замяна на това съм имал вземане-даване с уличните банди, чието похвати не са бог знае колко по-различни. Ако решат да те ликвидират, нищо може да ги спре. Дори 24-часова охрана от страна на полицията, която е изключена поради недостиг на средства. Може би няма да изле за известно време и двамата да напуснем града. Това би дало възможност на Лу да организира щата. Предлагаш да дойда с теб. Изгледа го с нов интерес Лори. Идеята изведнъж и се стори страхотно привлекателна. Никога не беше ходила в Африка, беше сигурна, че там ще види много интересни неща. Ще го наречем принудителна ваканция, кимна Джак. Разбира се, Екваториална Гвинея едва ли е най-подходящото място за почивка, но със сигурност е нещо различно. Между другото, може би ще разберем каква е дейността на Генсис в тази страна и защо Франко ни е ходил там. Хе-ме. Идеята започва да ми харесва. Стиропоровият ковчег на Том беше свален в задния двор. Избраха меката почва в далечния му край, а вечното жилище на Котарака беше подготвено сравнително лесно, тъй като до оградата откриха една ръждясала, но напълно годна за работа лопата. Джак изпъшка под тежестта на куфара и го понесе към входа. Какво си сложила вътре, за Бога? Нали каза да си взема дрехи за няколко дни? Изгледа го тя. Дрехи да, но не и топки за боулинг. Оплака се той. Това е козметиката ми, оправда се тя. За съжаление нямам опаковки, подходящи за пътуване.
На Първо авеню спряха едно такси, а по пътя видяха отворена книжарница и помолиха шофьора да спре. Джак остана в колата, а Лори изтича да купи някаква карта на Екваториална Гвинея. За съжаление такава липсваше и тя бе принудена да се задоволи с атлас на Централна Африка. Продавачката щеше да умре от смях като я попитах за Гвинея, навъсено промърмори тя и се отпусна на седалката. Ново доказателство, че страната не е сред хитовете на международния туризъм, отбеляза Джак. Лори се разсмя и стисна ръката му. Забравих да ти благодаря, че пристигна веднага, прошепна тя. Сега се чувствам далеч по-добре. Радвам се, смутено преглътна Джак. Пристигнаха пред блока и той помъкна куфъра по мръсното стълбище. Два етажа по-нагоре на Лори и стана неудобно от звучното му пъшкане и поиска да носи багажа си сама. На което той отвърна, че да слуша оплакванията му е единственото и наказание за тежките кутии с козметика, които беше натъпкала в куфъра. Най-сетне се добраха до входната врата на апартамента. Джак пъхна ключа в ключалката и го превъртя. Резето остро изщрака. Не помня да съм превъртал два пъти, промърмори той и отново натисна ключа. Вратата се отвори. В антрето беше тъмно. Той влезе пръв и протегна ръка към електрическия ключ. После изведнъж се закова на място и Лори се блъсна в него. Хайде, натисни го, обади се дрезгав мъжки глас в мрака. Джак се подчини. Светлината в антрето беше достатъчна, за да види двамата мъже в дълги черни пълта, настанили се на дивана в хола. Господи! Ахна Лори. Това са те. Франко и Анджело се бяха разположили като у дома си, също както в апартамента на Лори. На холната масичка имаше две наченати бутилки бира, редом с които лежеше тежък пистолет с заглушител. Срещу масичката беше поставен стол с дървена облегалка. Доколкото разбирам, вие сте доктор Джак Степлтън, рече Франко. Джак мълчаливо кимна с глава. Умът му отчаяно търсеше изход от ситуацията. Входната врата зад гърба му остана открехната. Прокле се за лекомислието, с което беше подминал двойното превъртане на бравата. Но беше излетял толкова бързо, че практически не помнеше колко пъти е превъртял ключа. Предупреждавам ви да не вършите глупости, сякаш прочете мислите му Франко. Няма да останем дълго. Ако знаехме, че доктор Монтгомери ще бъде с вас, щяхме да си спестим както гостуването в апартамента и, така и повторенията. С какво толкова сме ви разтревожили, че си правите труда да ни заплашвате? Изгледа го тежко Джак. Франко се усмихна и извърна поглед към Анджело. Нещо да кажеш? Подхвърли той. Нашето докторче има нахалството да задава въпроси. Никакво уважение, съгласи се Анджело. Донеси още един стол за дамата, док. Смени то на Франко. Ще си кажем няколко приказки и веднага си тръгваме. Джак не помръдна. Очите му опипаха пистолета на масичката, а умът му напразно се опитваше да реши ребуса кой от двамата държи оръжието си под дрехите. Същевременно оглеждаше фигурите им. Бяха сравнително едри мъже, но веднага личеше, че не обичат физическите упражнения. Чули какво ти казах, док? Вдигна вежди Франко. Зад гърба на Джак нещо се раздвижи, после громовен глас изрева. Никой да не мърда. Силен удар в рамото го отпрати в страни. В следващия момент беше на крака и очите му замаяно огледаха тримата чернокожи мъже с автомати в ръце, които бяха връхлетели в хола. Бяха облечени в баскетболни екипи, а дулата на оръжията им сочеха в гърдите на Франко и Анджело. Веднага ги позна, това бяха Светкавицата, Дейвид и Плюнката, все още запотени от битката на баскетболното поле. Франко и Анджело изненадано замръзнаха на място. Опулените им очи не слизаха от лицата на новодошлите. Свикнали да бъдат откъм спусъка на смъртоносните оръжия, те бяха достатъчно благоразумни да изпълнят заповедта и останаха напълно неподвижни. След секунда напрегнато мълчание на прага бавно се изправи Оран. Хей, док, извърна се към Джак той. Опазването на живота ти май се превръща в проблем, който изисква щатни бройки. Освен това привличаш насам какви ли небели буклуци и това се отразява зле на репутацията на квартала. След тези думи Уорън пое автомата от ръцете на Плюнката и му заповяда да обискира неканените гости. Младежът побърза да се подчини. Изпод мишницата на Анджело измъкна тежък автоматичен Валтер, а Франко се оказа чист, вероятно, защото пистолетът на масата беше негов. Джак най-сетне се отърси от изненадата и шумно изпусна въздуха от гърдите си.
Не знам как го правиш, приятелче, усмихна се на Лорен той. Но появата ти в подобен момент не може да не предизвика най-дълбокото ми уважение. Засякохме тези задници още над вечер, обясни Лорен. Мотаеха се наоколо и вероятно се мислеха за невидими с тези скъпи дрешки плюс един блестящ черен кадилак. Никога няма да се начудя на тъпотата на белите буклуци. Джак потърка ръце, безкрайно доволен от промяната на ситуацията. Извърна се към неканените гости и ги попита за имената им, но получи хладни и изпълнени с неприязен погледи. Този Анджело Фачоло, рече Лори и посочи с пръст врага си. Портфейлите, плюнка. Кратко нареди Лорен. Плюнката пъргаво изпълни заповедта, разтвори портфейлите и прочете на глас имената на собствениците им. После в ръката му проблесна фалшивата полицейска значка от Озон парк. Охо! Промърмори той. Я виж това. Хич не се притеснявай, махна с ръка Лорен. Те не са ченгета. Лори, защо не звъннеш на Лу? Попита Джак. Сигурен съм, че ще прояви желание да си поговори с тези господа. Кажи му да докара една арестантска кола, тъй като положително ще им предложи да прекарат нощта на държавни разноски. Лори кимна и изчезна по посока на кухнята. Джак направи крачка напред и се надвеси над Анджело. Стани. Кратко му заповяда той. Онзи се подчини и впи нахален поглед в лицето му. За всеобща изненада най-вече на самия Анджело Джак вдигна ръка и с всичка сила стовари юмрук в лицето му. Разнесе се остър хрущящ звук, тялото на Анджело се превъртя през дивана и с грохот се строполи на пода. Лицето на Джак се разкриви от болка, от устата му излетя с подавена ругатня. Исусе, колко боли! Стисна дланта си той. Никога не съм удрял човек с толкова злоба. Хей, бъди по-въздържен! Вдигна ръка Лорен. Не ми е в стила да бие подобни кучешки лайна. Вече свърших, увери го с разкривено лице Джак. Кучешкото лайно, което в момента е зад дивана, е пребил Лори след като са проникнали в жилището и по-рано тази вечер. Предполагам, че си видя лицето й. Анджело се надигна до седнало положение. Носът му беше видимо изкривен надясно. Джак го покани да заеме мястото си на дивана. Бандитът се подчини, подложил шепа под капещата от носа му кръв. Полицията е на път, рече Джак. Но преди да бъдат тук искам да получа отговор на въпроса си. Какво в нашата работа ви принуждава да ни отправяте своите предупреждения? Защо сте толкова разтревожени от тази глупост около Франкони? Анджело и Франко го гледаха така, сякаш не беше тук. Но Джак не се отказа и ги попита какво знаят за черния дроб на покойния гангстер. Отговорът беше ледено мълчание. На прага се появи Лори. Хванах го, обяви тя. Много е развълнуван от хода на събитията и вече е на път. Особен интерес у него предизвика името на Видо Дел Барио. Час по-късно Джак се беше настанил в едно удобно кресло, а срещу него в хола на Естебан Деме седяха Лори и Лорен. С удоволствие ще пие още една бира, кимна той на поканата на домакина. Еуфорията му от първото питие се смесваше с чувството на триумф. Вечерта беше започнала зле, но имаше всички шансове да завърши отлично. Придружен от няколко патрулни полицаи, Лу се беше появил в апартамента му само 20 минути след обаждането на Лори. Беше въоръжен с всички възможни обвинения, които можеше да използва за по-продължителното задържане на бандитите, незаконно проникване чрез взлом в чуждо жилище, незаконно притежание на огнестрелно оръжие, насилствено нападение и измъчване на невинни граждани, притежание на фалшива полицейска значка. Надяваше се, че тежестта на тези обвинения ще развърже устата на Франко и Анджело и те ще му разкажат доста неща за организираната престъпност като цяло и за дейността на фамилията Лучия в частност. Сериозно обезпокоен за безопасността на приятелите си, той горещо приветства идеята на Джак да изчезнат от града за известно време. Междувременно се разпореди за 24-часова полицейска охрана, а Джак и Лори го улесниха като обещаха да бъдат непрекъснато заедно. После Джак помоли Лорен да го запознае с Естебан Деме. Човекът се оказа изключително възпитан и приятен, точно според описанието на Лорен. Годините му бяха 42, точно колкото тези на Джак, но телосложението, коренно различно. Естебан беше слаб мъж с деликатни кости и приятно лице, а шоколадовата му кожа беше доста по-тъмна от тази на Лорен. В момента, в който разбра за намеренията на Джак и Лори да посетят екваториална Гвинея, той ги покани в апартамента си.
Теодорен Деме се оказа не по-малко любезна и приятна от съпруга си. В момента, в който гостите се настаниха около масата в хола, тя категорично заяви, че никой няма да си тръгне оттам преди да вечерят заедно. В момента Джак се наслаждаваше на екзотичните аромати, долитащи от кухнята, а втората бира беше приятно запотена на масата пред него. Какъв вятър ви довя в Ню Йорк? Обърна се към Естебан той. Бяхме принудени да емигрираме, отвърна с въздишка чернокожият мъж и с няколко думи им разказа за неописуемия терор на диктатора Нгуема, прогонил от страната почти една трета от населението, включително всички испански заселници. Избити бяха над 50 000 души, положението беше ужасно. Аз бях учител. Обявиха ме за враг, защото съм получил образованието си в Испания. Надявам се, че нещата са се променили, промърмори Джак. О, да, кимна Есебан. Превратът през 1979 година промени много неща. Но страната е изключително бедна, въпреки слуховете за огромни петролни залежи в континенталния шелф, близо до Габон. Всъщност, именно Габон е най-богатата страна в региона. Ходихте ли си обратно? О, да, на няколко пъти, кимна домакинът. И двамата имаме роднини там. Братът на Теодора откри малко хотелче на брега на морето, в един град на име Бата. Чувал съм за Бата, кимна Джак. Там има летище, нали? Единственото в страната, отвърна Естебан. Построили са го някъде през 80-те, по случай Конгреса на Централноафриканските държави. Друг въпрос е, че правителството няма пари да го поддържа. А чували сте за компания на име Генсис? Попита Джак. Естествено, кимна Естебан. Тя е основен източник на валутни приходи за правителството, особено след срива в цените на какаото и кафето. И аз разполагам с подобна информация, рече Джак. Чух също така, че Генсис поддържа ферма от примати. И тя ли се намира в Бата? Не, тя е на юг. Построена е в джунглата, близо до едно старо и полуизоставено испанско градче, което се казва Кого. Сега то процъфтява, тъй като е превърнато в база за служителите на Генсис от Европа и Америка. А за местните служители компанията е построила чисто ново сателитно селище. Тя дава работа на много от местните хора. А знаете ли дали е построила и болница? Да, кимна Естебан. Болницата и клиничната лаборатория са построени на централния градски площад, точно срещу общината. Откъде знаете толкова много подробности? Очуди се Джак. Братовчет ми работеше там, поясни Естебан. Напусна след като войниците екзекутираха най-добрия му приятел за незаконен лов. Много хора харесват Генсис, защото компанията плаща добре. Но има и такива, които не одобряват прекалено голямото и влияние върху правителството. Влиянието на парите, подхвърли Джак. Естествено, кимна домакинът. Плащат куп пари на министрите, дори част от армията е изцяло на тяхна издръжка. Удобно, подхвърли Лори. Ако отлетим за Бата, ще можем ли да посетим и Кого? Попита Джак. Предполагам, кимна Естебан. След изтеглянето на испанците преди около 25 години, пътят между двата града беше изоставен и погълнат от джунглата. Но Генсис го е възстановила за нуждите на своя автомобилен транспорт. Разбира се, ще се наложи да наемете кола. А това възможно ли е? В екваториална Гвинея всичко е възможно, стига да имаш пари, отвърна Естебан. Кога възнамерявате да пътувате? По-добре е да хванете сухия сезон. Кога точно е той? Попита Джак. През февруари и март. Много добре, кимна Джак. Защото ние с Лори възнамеряваме да тръгнем утре вечер. Какво? Очудено попита Лорен. Това беше първата му намеса в разговора за вечерта, освен това той не знаеше за оговорката между Джак и Лу. Нали щяхме да излизаме този уикенд? Вече предупредих Натали и тя много се зарадва. Уф! Тръсна глава Джак. Това изобщо не ми мина през ума. Хей, човече! Изгледа го навъсено Лорен. Или изчакваш до събота вечерта, или ще се окажа душия в лайна. Надявам се, че разбираш какво имам предвид. Вече ти обясних, че с Натали шега не бива. Имам по-добра идея. Вдигна глава Джак. Защо вие с Натали не ни придружите до екваториална Гвинея? Разноските са за моя сметка. Лори объркано примигна, после реши, че не е чула добре. Ама ти да не си се побъркал, бе. Втренчи се в него, Лорен.
Това е чак в Африка. Точно така, кимна Джак. И тъй ще вървим, нека поне си направим удоволствието. Естебан, защо не дойдете и вие с жена ви? Ще бъдем една голяма и весела компания. Сериозно ли говорите? Погледна го домакинът. Върху лицето на Лори продължаваше да стои маската на дълбоко удивление. Абсолютно сериозно, кимна Джак. Най-добрият начин да посетиш едно непозната страна е да имаш приятели там. А ще ни трябват ли визи? Да, кимна Естебан. Но посолството на Екваториална Гвинея не е във Вашингтон, а тук, в Нью-Йорк. Две снимки, $25 извлечения от банковата сметка, за да докажете, че не сте последни бедняци. А как се стига до там? Попита Джак. Най-лесно е през Париж, оттам има директна връзка с Дуала, Камерун. От Дуала веднъж дневно има полет до Бата. Може и през Мадрид, но оттам самолетите до Малабо на остров Биоко летят само два пъти в седмицата. Значи Париж печели. Игриво обяви Джак. Теодора, ела тук. Извика Естебан по посока на кухнята. Човече, ти си напълно откачен. Рече Лоран. Разбрах това още първия ден, в който се появи на площадката. Но ще призная, че твоята лудост започва да ми харесва.